34. Когато се свечеряваше, бяха на няколко часа път пред дордоверците и около час зад океански бряст. Всеки капитан, опиращ се на здравия разум, би заповядал да пуснат котва. Котире за пренасене Гатона влязоха между първите острови на архипелаг Орнаут, но Джевин дори не помисли за това. Другият елфически кораб не спираше и не биваше да го изтире за пренасене Търват далеч напред, а и не искаше да позволи на дордоверците да наваксат изоставането. Екипажът му прекара безсънна нощ. Онези, които не бяха заети пряко с управлението на кораба, бдяха на носа, кърмата и по двата борда. Неспирно пускаха лотире за пренасенето ве, за да мерят дълбочината. Рен също не мръдна от рулевата палуба до сутринта, съветва тире за пренасенеше Джевин кои места в протоците са безопасни и го успокояваше, докато корабът се плъзгаше опасно близо до отвесните скали. Маговете се прибраха в каютите си, за да отдъхнат и да съхратире за пренасене няк запасите си от мана, но Хират, Незнайния и Дарик останаха в капитанската каюта, премисляха отново и отново тактиката в отбраната и силите си. Разсеяно дояждаха остатъците от вечетире за пренасене рията и ги преглъщаха с леко вино, в което сипваха доста вода. Незнайния се чумереше. Левият му крак беше опънат на птире за пренасене ред и той неспирно разтриваше с длан хълбука си. Май е време прямо да ни кажеш как си, настоя Хират. Така най-добре ще ти намерим мястото. Искам Майя да стоя вляво от мен. Иначе никакви особени грижи, разбрахме ли се? Не можем да си ги позволим. Няма да ми се измъкнеш толкова лесно. Кажи най-после как си. Кръкът ми е схванат и слаб. Тепърва ще заздравявам мустире за пренасене колите, за сега са както ги е възстановил Ериан. Веднъж дваш усетих гърч в кръка. Ериан казва, че това ще мине, но до тогава нямам свобода на движенията. И какво реши? Няма да въртя двуръчния меч, не ми стига силата да пазя равновесие. Елфите имат оръжия в повече на кораба. Не съм свикнал с такива мечове, но имаме ли избор? Ще си помагам с кинжал в лявата ръка. Незнайният тръсна глава. Съжалявам, Хират. Като гледам, аз ще бъда слабото звено във веригата. Варваринът само извивежди, но Дарик не сдържа смеха си. Слабо звено ли? Тоест, ще бъдеш по-добър боец от повечето срещу теб, вместо да превъзхождаш всички несравнимо? Не знаем, какви са най-големите ни затруднения, след катире за пренасене точо Ериан и Ренерей? Попита Хират. Не знай ние и сумтя. Онези няма да се втурнат на тълпа нагоре по пътеката, щом стъпят на острова, нали? Имат си магове, които могат да претире за пренасене насядва въздуха войници, макар и на къси разстояния. Ще очакваме нападения от всички посоки. Ако не успеем да запречим поне някой от входовете към онази голяма къща, направо ще ни стъпчат. Впрочем, не успеем ли да защитим къщата от разрушителни заклинания, всичко останало няма никакво знатире за пренасенечение. Дали ще го направят? Усъмни се варваринът. Аз бих постъпил така на тяхно място, увери го Дарик. Няма да рискуват живота на своите хора и ще се надяват бързо и безпощадно да постигнат целта си. Има ли начин да им попречим? Зависи колко от закрилниците си склонен да рискуваш извън къщата, проточи пълководецът. Може би дордоверците ще предположат, че ние ще изберем плътния защитен ред. Знаят, че идваме на острова с един единствен кораб, значи не сме многобройни. Не забравяй, че те не знаят каква съпротива да очакват от обитателите на самия остров, вметна Незнайния. Вярно, но скоро ще проумеят, че там не е имало почти ни тире за пренасене какви сили, завъртя глава Дарик. Ако скрием закрилници извън къщата, могат да се разправят с малки групи магове, за да не извършат поредното заклинание. Е, зависи колко мечоносци са им останали на дордоверците. Ти колко закрилници би отделил от отбраната на къщата? Попита Хират. Не повече от осмина. Не знаем какъв е теренът там. Не би тире за пренасенева да се виждат и отгоре, и откъм земята. За друго сещаш ли се? Прекъсна варваринът Незнайния. Да, още не сме огледали как е на острова, но пристигнем ли, няма да остане време дори да се почешем. Не бива да се делим на малки групички, докато не ни притире за пренасене нудят, отсъди огромният мъж. Но идеята на Дарик си я би тире за пренасенева, стига наистина да ги изненадаме. Твърде много зависи от здра тире за пренасеневето на Алдречар. Не е добре нашите магове да хабят запасите си от мана за поддържане на щитове около къщата.
Опрем ли до там, трудничко ще отблъскваме войниците да не нахлуят. Той въздъхна и се изправи с гримаса. Имам нужда от почивка. Първо ще походя по палубата да се отпуснат малко тези мускули. Някой друг? Защо пък не? Кимна Хират. Дарик се усмихна. Аз избирам да тупна няколко пъти от койката, докато се мъча да поспя. Хират изгледа незнайния. Хайде, старче, да качим тия твои скърцащи кости на пътире за пренасене лобата. Виждаш ли ми юмрука? Все същият си е, да знаеш. Не съм толкова сакат, че да не те просна. Първо трябва да ме хванеш, прихна варваринът. Звезда, звезда, звезда. По зазоряване слънцето на Калеюс напредваше по-бавно. Вятърът виеше около островите, превиваше дърветата по склотире за пренасене новете и Джевин бе принуден да намали плътната. На океан с тире за пренасене Кибриаст сториха същото, а когато трите кораба на Дордовер се натъкнеха на свирепите внезапни вихрушки, и те щяха да стигнат до това решение. Плаваха по широк проток между два големи острова. Обла тире за пренасенеците надвисваха по-ниско от когато и да било, поглъщаха платире за пренасене нинските върхове и дори високите хълмове. Единственото оптире за пренасене лекчение бяха укротените вълни. Рено ще стоеше на рулевата палуба и рядко отделяше поктире за пренасене лед от кърмата на другия кораб. Чакаше знак, че е време да продължат с лодките. Всички моряци, които не бяха на вахта, се тълпяха по палубите редом с гарваните и всички закрилни тире за пренасенеци. Джевин не го свърташе на едно място, искаше да са готови за незабавни действия, ако корабът заседне. Закрилниците щя тире за пренасенеха да спуснат лодките по указания на моряците. Херенденет се намираше право пред тях на около един ден плаване. Огромният светлинен лъч разпръсваше дори сивата матилка на утрото, прекрасен, но и вдъхващ опасения. Той бе тире за пренасенеше роден от магическа сила, която нямаше нищо общо с жила тире за пренасене нията на Алдречар, неоспоримо свидетелство, че магиосни тире за пренасенеците не можеха повече да защитят Лиана от самата нея. Рене Рей със страх си мислеше какво ли ще заварят на острова. Изведнъж корабът се разтърси, килът зачегърта. Моряците с лотове в ръцете смутено клатеха глави. Поддържай курса. Процеди Джевин на рулевия, но пръстире за пренасенетите му, впити в релинга пред него, побеляха. На Рене Рей се стори, че цяла вечност се влачат по дъното, понякога тежко и мудно, след миг почти се откъсваха от пяса тире за пренасенека, повдигнати от поредната лека вълна. Не се чуваше обаче зловещо пръщене на корпуса, не нахлуваше вода в зайнали и протире за пренасене луки. Накрая стъргането отслабна и спря. Джевин се обърна пребледнял и задъхан към нея. Този път беше само пясък, каза и тихо. Ами следващия. Докъде можем да продължим? Още малко, насърчи го тя, макар да трепереше. Ще остире за пренасене танем невредими, те няма да ни навлекат беда. Ако капитанът им е сред живите, сопна се Джевин. Ня тире за пренасене ма да застрашавам още дълго нито екипажа, нито кораба си. Впрочем какъв знак очакваш? Рен се канеше да свие рамене, но пак погледна към океан с тире за пренасене Кибриаст и лицето и грейна в усмивка. Ето го, посочи тя. Селик отново дотича на рулевата палуба, след миг се качиха и двама от неговите бандити. За твое добро ще е да имаш сериозна причина за промяната в курса, изрече дрезгаво и избута капитана в страни от рулевия. Ти сам виждаш протоците и чуваш какви дълбочини изтире за пренасене мерват моряците ми, невъзмутимо отвърна елфът. Няма да стигнем до острова, ако продължим право напред. Лъжеш ме. Виждам го в лукавите ти елфски очички. Въртире за пренасене ни кораба в правилния курс. За слепец ли ме мислиш? Не, но ако не познаваш по-добре от мен дълбочината на протире за пренасене тока, който заобикаляме сега, остави ме на мира. За какво ми е да те откарам някъде в страни? С удоволствие ще те заведа на остро тире за пренасенева. Щастлив съм, като си помисля, че там ще изгние трупът ти. Селик се замисли. Да, явно ме вземаш за глупак. Кога ще се насочим отново към острова? След половин ден, увери го капитанът. Зависи от вята тире за пренасенера. Ако не вярваш, убий ме и командвай кораба сам. Очите на Селик блеснаха студено. Звезда, звезда, звезда. Това ли е знакът? Промърмори Джевин. Да, потвърди Рене Рей. Трябваше да продължат по протире за пренасене тока.
Не биваше да се отклоняват чак докато отминат следва тире за пренасенещия остров. Разчитам на твой опит, кимна той. Какво искаш от мен сега? Ако е възможно, продължавай до мястото, където те се от тире за пренасене клониха от курса. Там ще спуснем колкото лодки са ни нужни и ще продължим към Херенденет. Вие или следвайте океан с тире за пренасене Кибриаст, докато намерите закътен залив, за да се скриете, или се върнете. Няма друг излаз към океана от тук. Решавай сам. А какво има наляво? Остров до остров. За един ден ще стигнете до лагуна, където корабът ще е в безопасност, но трябва да останете плътно до дестире за пренасенения бряг през цялото време. По край левия е пълно с рифове. Джевин кимна отново. Ами океански бряст? Не знам. Гласът ти пресекна от тревога. Сигурно ще се помъчи да отдалечи черните криле от острова. Капитанът е един от най-смелите елфи, които познавам. Палубите гъмжаха от хора и елфи, оръжия, сгънати платна и съндъци с храна. Закрилниците се струпаха около градите с макари, закрепиха на тях големите лодки и ги спуснаха на вотире за пренасене да откъм подветрената страна на кораба, после пъргаво сляза отире за пренасенеха по мрежите и заеха местата си при веслата. Джевин реши да даде на отряда две големи лодки, в които се разпределиха закрилниците. Дарик и Ренере щяха да тръгтире за пренасене над с тях. Също и Троун, макар че още спеше. Хират не искаше да слуша възражения. Ако ще се мре, поне да бъдем всички заедно. И дано Алдречар успеят да направят нещо за Троун. Гарваните щяха да се поберат в по-малка едномачтова лодтире за пренасенека. Това беше всичко, което капитанът на Слънцето на Калейус пожела да отдели. Трябваше да останат лодки и за екипа тире за пренасенежа, ако корабът пострада в архипелага. Елфите помогнаха на незнайния да слезе по мрежите, спусти тире за пренасене над и от борда на кораба. Той не поиска да седне, а намери опора в мачтата. Хират се спогледа притеснено с Илкар, после двама тире за пренасенета също заеха местата си отпред. Дензър щеше да бъде корм тире за пренасене чия. Ериан седна до него. Спомням си предишния път. Подсмихна се той. Значи не си забравил, че Тривернският залив беше езерце в сравнение с това тук, троснато отвърна Илкар. Но ти така забиваше лодката във вълните, че все едно вилнееше буря. Не е за вярване, че пак ти позволяваме да го правиш. Не чух някой друг да си предложи услугите. Дензър се взираше в Ериан, която седеше с скръстени пред корема ръце, а раменете й бяха превити с ковано. Тя гледаше към Херенденет. Скоро ще бъдем там, любима. Знам. Тя изви глава към него. Толкова ми беше мъчно за нея, но... Преглътна тежко последните думи. Винаги има надежда, ободрия Дензър, макар че не си вяр тире за пренасене ваше. Няма, отсече Ериан. Просто се погрижи да пристигнем невредими. И по-скоро. Хират се отблъсна от кораба, всички размахаха ръце и с тире за пренасене викаха последните си благодарности към екипажа. Незнайния вдигна платното, което улови вятъра и лодката се устреми да догони закрилниците. Звезда, звезда, звезда. Капитанът на океански бряст ги бе видял много преди на кораба да се вдигне яростна врява. Отиде да надникне към къртире за пренасене мата, мак от Дордовер се взираше назад в сумрачното утро. Селик крачеше забързано към стълбата. Проклети да сте! Промърмори елфът и се върна при рулевия. Махни се от палубата. Ако ги е видял и онзи мак, дето прислужва на Селик, отрепката е и сега ще се качи да ме убие. Знаеш какво да правиш? Да, капитане. Помнете, единството трябва да бъде съхранено, а Алдречар са по-важни от всичко друго. Направихме каквото беше по силите ни. Капитанът хвана штурвала и се вторачи напред. Рулевият пък изтича към главната палуба и размени по няколко думи с боцтире за пренасене мана и старшия помощник. Двамата се озърнаха за миг към капитана, кимнаха и се заеха с прекъснатата работа. Щом се чу тропот на ботуши, сърцето на капитана се разтоптя и той до болка стисна штурвала. Когато главата на Селик се подаде над палубата, погледът му прогони всякакви съмнения у елфа. Зад него се качиха двама магове и един ловец на вещери, Селик стисна капитана за гърлото и го избута назад. В другата ръка дъртире за пренасенежеше кинжал. Обезобразеното му лице се гърчеше от бяс. Хайде пак да те чуя. Огледа се и заповяда, ти дръж штурвала в същото положение. За сега.
Вдигна кинжала на 2-3 пръста от дясното око на елфа. Говори. Ти дори не си направи труда да ми зададеш правилните въптире за пренасене, Руси, нали? Толкова си самодоволен, че си представяше как ще ти пълзя в краката и ще ти позволя да опропастиш онова, което ти реза пренасенето е най-скъпоценно за мен. Е, аз си свърших работата. Измък ти реза пренасене на Хатиериан, а аз показах верния път на онези, които могат да те възпрат. С всеки миг надеждите ти на убиец чезнат. Долната челюст на Селико висна, от безчувствената лява пот и реза пренасене ловина на устата му протече слюнка. Той дори отстъпи малко, но върхът на кинжала не трепваше. Никой не може да се противопоставя на праведните, протире за пренасене шепна той и в очите му се разгоря настървение. Ти предаде всяко живо същество в Балея. Капитанът виждаше как омразата се разбушува, усещаше влитире за пренасене ването на пръстите в шията си. Знаеше, че му остава малко време. Закъсня, Селик. Ериан ще се върне при детето си и двете заедно ще унищожат и тебе и всичко, за което се бориш. Ако това е, което съм предал, ще умра щастлив. Хайде, ловецо на вещери, забий ножа. Не можеш да ме смачкаш. Селик се озърташе. С вдигнати платна океански бряст се носеше бързо по спокойните води между островите. Капитанът не знаеше на къде продължават, а и вече не го засягаше. Рано или късно килът щеше да се разбие в скалите, но той нямаше да доживее гибелта на кораба си. Кинжалът почти опря в окото на елфа, който не мигаше. Разбира се, ако те убия, моряците ще откажат да се подчитире за пренасене нявът. Не съм чак толкова глупав. Капитанът се разсмя. Погледни по-внимателно. Те вече отказаха. Ти загуби, аз спечелих. Селик го завъртя грубо, за да вижда какво става на другите палуби. Елфите още бяха по такелажа или при въжетата, дори имаше оставени къде ли не кофи, парцали и лотове. Но никой от моряците не шаваше. Чакаха. Насочете скапания кораб на където трябва. Ревна им се тире за пренасене лик. Иначе любимият ви капитан ще умре. Никой не мърдаше. Твоят човек нали държи штурвала? Изрече спокойно ка тире за пренасене питанът. Селик се ухили злобно. Да, така е. Ей, насочи кораба към средата на протока. Но. Веднага. Да не е чак толкова трудно. Завърти штурвала. Капитанът само гледаше. Ловецът на вещери се подчини. Океански бряст зави, платната изплющяха за малко преди пак да се издуят от вятъра. Трябваше да бъдат нагласени за нотире за пренасене вия курс. Капитанът не се огледа, но знаеше какво правят мотире за пренасене реакциите. Всеки идваше толкова близо до рулевата палуба, колтире за пренасене кота му позволяваха злодеите. Захващайте се за работа. Изкрещя Селик. Никой не може да избира курса на този кораб, освен капитире за пренасене тана, с равен глас му напомни елфът. Няма да си мръднат пръста, каквото ще да заповядваш. Селик обаче се взираше в издутите платна и накрая пак се засмя. Май вече нямам нужда от тебе, драги капитане. Сигурен съм, че моряците ти не искат да се удавят заради смешните пратире за пренасене вила, които спазвате на корабите. Е, ти няма да научиш как ще постъпят. Кинжалът се заби, но в краткия грохот на болката преди края капитанът знаеше, че скоро и Селик ще се присъедини към нетире за пренасене го приморските богове. Те щяха да отсъдят и да въздадат заслуженото. 35. Веслата в ръцете на закрилниците се потапяха във водата с бетире за пренасене с опречна съгласуваност, но гарваните с издуто от вятъра платно на лодката се носеха бързо по протока и скоро ги изпревариха. Хванал с едната рука въжето на платното, с другата, румпела, Дензър управляваше лодката под бдителния и все по-одобрителен поглед на незнайния, който още стоеше под прян на мачтата. За пръв път зърнаха Херенденет преди здрач. Отначало им се стори, че вижда травна стена от непристъпни канари, но по сивата преграда стърчеше зеленина, сякаш подала се през откатире за пренасене рехнати вратички. Ериан вдиша през зъби. Илюзията се разпада навсякъде. Убедена съм, че техните магове ще открият къщата веднага, щом полетят над острова. Трябва да знаем какво става там, обади се незнайния. Защо не отлетиш към острова, за да провериш още сега? Предложи и Дензър. Кажи им, че идваме, пък и ще имаш малтире за пренасене ко време за Лиана преди всичко да ни се струпа на главите. Тя грейна. Чудесно хрумване.
Случва ми се понякога, подхвърли той. Тя се надигна, обви шията му с ръце и го целуна страстно. Противна гледка, ухили се Хират. Ериан стъпи устойчиво, подготви заклинанието, издигна се във въздуха и замря за миг зад Дензър. Не се бавете. Ще се постарая. Тя полетя на юг ниско над водата, за да я предпазват скали и тире за пренасянете отляво от по-бурните пови, и скоро се смали до точица в мътното небе. Я слушай. Проточи незнайния, свел поглед към Юкар, на когото явно му призляваше. Не искаш ли да погледнеш как тире за пренасяне во става зад нас? Трябва да знаем и колко са изостанали онези. Елфът кимна. Готов съм на всичко, само да се махна от тази крехка куптире за пренасяне чинка под скачащи дъски. Не ги доближавай прекалено, заръча Хират. С очи като моите няма нужда. Звезда, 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 Джевин насочваше кораба плътно вдясно през протока, как тире за пренасяне то го бе посъветвало Ренерей. Мнозина бдяха, наредени поле тире за пренасяне вие борт, и когато отекна първия двиг, той не се изненада от видяното, но му беше тежко да гледа. Океански бряст лъкатушеше по водата като пиян великан. Зад штурвала бе застанал човек, който нищичко не разбираше от съчетаното управление на кораба чрез руля и платната, нятире за пренасяне маше представа как да се възползва от вятъра и инерцията на прекрасния морски съд. От първия миг си пролича, че не е елф от екипажа. Джевин и моряците знаеха, че е време да скърбят за мъртвите си сънародници. Той се помоли на морските богове да приютят душите им и зачака неизбежното. Клатеше глава, взриян в хаотичното движение на океански бряст, тласкан от вятъра във всички платна. Никой от него тире за пренасянениците нямаше да е готов за бедствието и в душата му се прокрадна злорадство. Надяваше се повечето да се издавят, да претире за пренасяне живеят безкрайни страдания в дълбините преди смъртта. Чудеше се дали поне един от тях се е замислил защо той е заповядал да оставят толкова малко платна и се задоволява с мудното движение по протока. Всъщност, дали изобщо бяха забелязали, че има друг кораб зад тях? Когато се случи, от гърдите му се изтръгна въздишка. Поготире за пренасяне бе на красота. Само на миля пред тях океански бряст спря изведнъж, сякаш ръката на някой бог се вкопчи в носа му. За миг се надигна. После бързо се наклони в страни, пробойните в корпуса зееха безнадеждно. Мигове по-късно чуха приглушен трясък и скрибуцане. Пред смъртните вопли на безпомощен кораб. На Джевин му се искаше да не си е въобразил, а наистина да е чул и писъците на отрепките, падащи в безмилостното море или премазани при сблъсъка. Водата около потъващия кораб се разпени. Стрелците да са на штрек. Заповяда той. Една дозина елфи с опънати лъкове застанаха отляво. Предвиди точно постъпката на страхливците, прекалено зактире за пренасяне рижени да опазят собствените си кожи, вместо да опитат спустире за пренасяне кането на лодки, за да се спасят всички. Маговете отлетяха, затире за пренасяне рязвайки оцелелите на борда да търсят избавление както мотире за пренасяне гад. Следеше неотлъчно движението им в небето. Само един от тях носеше някого, както Дензър бе носил Хират. Не позволявайте да ни доближат, предупреди Джевин. Никой от тях няма да стъпи на моя кораб. Лъковете се огънаха. Джевин чакаше, а маговете продал тире за пренасяне жаваха назад по протока, може би с надеждата да намерят ко тире за пренасяне рабите на Дордовер. Но той нямаше да ги пропусне без наказа тире за пренасяне, но след всичко, което сториха с екипажа на океански бряст. Надупчете ги. 12 стрели свириха нагоре. Петима се стовариха с крясъци и стонове към водата, изгубили в миг магическите си криле. Морето скоро погълна мятащите се тела и Джевин си позволи надеждата, че боговете са ги завлекли право в ада. Тримата оцелели кривнаха надалеч от кораба, сред тях беше Йонзи, за чието крака се държеше друг. Тетивите избръмчаха отново. Още един мак цопна във водата, а носеният мъж изохка гръмтире за пренасяне ко. Джевин не успя да различи къде го е поразила стрелата. Може би му предстоеше бавна смърт в мъки. Той кимна на екипажа си. Приберете оръжията. Всички да гледат по левия борт. Не тире за пренасяне ка проверим няма ли оцелели елфи. Но израженията на моряците показваха, че предчувствията им не се различават от неговото. Юкар полетя обратно към лодката. Видя каквото искаше. Вятърът брулеше лицето му и пак носеше дъждовни капки.
Елтире за пренасене фът се утешаваше, че скоро ще стъпи на твърда земя. Нямаше никакво намерение да седне отново в лодката. Зарея се до незнайния, тъкмо когато дъждът заплющя житире за пренасене лещо. Как е зад нас? Попита незнайния. Три дордоверски кораба ни преследват. До свечеряване нятире за пренасене ма да стигнат чак до тук, защото се промъкват предпазливо в протока, но ще се доберат до мястото, където ние спуснахме лодтире за пренасене ките. Хеме. Незнайния се опитваше да пресметне разстояние тире за пренасенета. Значи няма да е чудно, ако нападнат през нощта. Могат да пратят магове и бойци с лодки към острова и потъмно, особено ако сред тях има елфи. Мракът няма да попречи и на маговете да полетят. Жалко, че не можем да угасим онзи дяволски град и реза пренасене маден лъч. Не се знае, възрази Юкар. Ами щом не ти се иска да се возиш с нас, защо не прехвърти реза пренасене чиж до острова? Токувиш измислиш нещо. И на мен ми се върти същата идея в ума, призна елфът. Бих взел и някого от вас, но предпочитам да не прахосвам излишно мана. Добре, ще се видим след час-два. Драконите не се ли мярнаха някъде? Нерешително попити реза пренасенета Хират. Юкар завъртя глава. Не, не видях и елфическите кораби. Съжалявам. Елфът охотно се устреми към Херенденет, за да се скрие най-сетне от бурята. Ударите на сърцето и туптяха чак в гърлото, когато добли тире за пренасене жи острова. Нямаше я по-малко от две седмици, а завари тол тире за пренасене кова зловещи промени. Сега виждаше добре, че малко остава илюзията да се разпад тире за пренасене неокончателно. Имаше завихрения, накъсваше се, възстано тире за пренасене вяваше се помътняла и се дробеше на парченца като мозайка в най-слабите места. Тук там бе изчезнала напълно заради неустире за пренасене той чивостта в извънредно сложната форма от мъна. Ериан си каза, че вече е все едно. Отгоре пролуките в илюзията още повече се набиваха на очи. Тя полетя на стотина стъпки над земята и веднага зърна къща тире за пренасенета, градините и гробниците. Щом доближи, разрушенията я стъписаха. Нямаше го цялото западно крило, купчини камъни и дърво бяха нападали в разлом, който продължаваше нагоре по скло тире за пренасенена. Кротките ручи, езерца и водопадчета се бяха превърнали в неукротими реки, прелели извън руслото. Ериан забеляза, че поне на четири места са наводнявали сградата. Не можеше да преброи дупките по покрива, а земята наоколо беше осеяна с следи от урагани, стъкло, трески, раздробени каменни плочи. Но над всичко властваше неимоверният стълб от мъна, витире за пренасене дим като светлина и сътворен от лиана, кой друг беше способ тире за пренасене бен на това. Издигаше се към небето безмълвен и изумителен, обагрен с цветовете на четирите школи, допълнени с меко катире за пренасене в яво и редки черни ивици. Слабото завихрене в основата му се ускоряваше до шеметни спирали нагоре. Ериан обиколи набързо лъча, започващ от средата на гради тире за пренасенената, и когато се спусна към земята, най-после зърна нещо, ко тире за пренасенето укроти неравните удари на сърцето й. Дъщеря изтича през разбитата рамка на главния вход и се загледа в нея. Ериан извика името и безплътните криле замахнаха така, че да се задържи неподвижно преди да стъпи долу. Веднага претире за пренасене късна заклинанието, приклекна и притисна Лиана до гърдите си в прегръдка, на която не се бе надявала често през отминатире за пренасене лите дни. Милата ми, колко е хубаво пак да съм при теб. Разкажи ми всичко. Мама липсваше ли ти? Толкова ми беше мъчно за теб, сладка моя. Ти какво правеше? Помниш ли? Е? Отметна глава назад да погледне Лиана, чието очи се призвиваха насмешливо. Какво има, скъпа? Момичето се намръщи. Знаеш какво правих? Бях в тъмното място. Старите жени ме държаха там. Ти нали тръгна заради това? Мислеше си, че няма да науча. Ама аз научих и направих светлина, за да я виж тире за пренасене даш отдалеч, когато се върнеш. Защо те нямаше? Пресекливо попита детето. Ериан потисна желанието си да я прегърне отново. Но нали знаеш защо трябваше да замина? Нали ми маха тире за пренасенеше на прощаване от брега? Не помниш ли? Отидох да доведа помощници, защото алдречар бяха много уморени. Исках да доведа и твоя татко. Лиана обмисли думите и кимна. Да, но аз не исках да остана в тъмното място, а старите жени искаха, затова ги накарах да не ми пречат и се събудих. Сърцето на Ериан се сви.
с внезапно отмаляла ръка от мести кичура, паднал пред лицето на дъщеря й. Как си ги накарала? Сторих зло на Ана. Брадичката на детето трепереше. Не знам какво стана. Мамо, не се сърди, моля те, аз не исках. Обтире за пренасене, лаших се. Тя се разплака и Яряня залюля лекичко в ръцете си. Не ти се сърдя, разбира се. Огледа се към разрухата наоколо. Сега разбираше причината Ире за пренасенета. Питаше се тревожно колко ли е увредено съзнанието на Авиана. Ако старата магиосница е оцеляла. Но колкото и да я съд Ире за пренасене жаляваше, имаха много по-страшен проблем. Ако Лиана каст Ире за пренасене ваша истината, значи нейната нощ не бе свършила. И дъщеря й не бе придобила цялостно умение да борави с маната. Значи можеше всеки миг да изпадне отново в същото състояние, но нямаше кой да предпази и нея, и Балея. Ериан събра волята си, за да остане гласът и ведър. Не бива ти реза пренасенеше Лиана да долови колко е оплашена. Как се чувстваш, миличка? Дъщеря й се усмихна. Ами добре. Наболява ме главата и май не биваше да прати реза пренасене вя светлината толкова голяма. Още усещам вятъра в главата си. Старите жени уж щяха да ми помогнат да го спра, но не можаха. Ериан се изправи и протегна ръка. Да навестим ли Алдречар? Те не ме харесват, оплака се детето. Вече не говорят с мен. О, това не може да е вярно, смекукор възрази Ериан. Нека отидем при тях и ще ти покажа, че още са твои приятели за пренасене телки. После може ли да гледаме кога ще дойде татко? Имам си любимо местенце, откъдето гледам. Там те чаках всеки ден. Благодаря ти, мила. Така ми помогна да се върна по-скоро при теб. Лиана позволи да я поведе към къщата, макар че явно не й се искаше. Ериан стъпваше по напоени с влага дъски, подмитире за пренасене на ваше счупени или разкривени прозорци, пръснати на парченца вази и разкъсани картини. Стараеше се да не покаже как тире за пренасене во чувства. Лиана като че не забелязваше съсипията и бърботире за пренасене реше за някакви нейни приятели в градината и за вкусната сутире за пренасене па, която изяла на обяд. Забавиха крачка пред стаите на Алдречар. Ериан без друго се плашеше от това, че чуваше само свиренето на вятъра в истире за пренасене къртените прозорци и продупчения покрив. Обзета от опасения, тя отвори вратата към коридора. Нямаше елфи, които да я постире за пренасене рещнат. Дори не надникна в стаите. Знаеше, че са празни. Взе Лиана на ръце и припряно тръгна към балната зала с напразната надежда, че всички са седнали около масата в тратире за пренасене пезарията и си подават лулата. Момичето пък гледаше назад на драмото й. Не се възпротиви, че майка я носи на бегом, но се размърда неловко, когато Ериан отвори вратата на залата и се закова на място, вторачена в големите полилей, които лежат и реза пренасенеха на пода подобно на побелели от времето скелети. Мамо, кой е този мъж? Ериан се огледа стреснато. Юкар. Слава на боговете! Лиана, той е от приятелите на мама и татко. Ще ни помага. Няма ли да го поздравиш? Детето завъртя глава и се извърна. Може и без поздрави, каза дотичалият Юкар. Ериан, тук всичко е опустошено. Какво се е случило, подяволите? Тя кимна към дъщеря си. Познай от първия път. Слушай, никого не намирам. Нав тире за пренасене сякъде трябваше да има елфи от гилдията, не виждам и чети тире за пренасене рите Алдречар. Струва ми се, че попаднах в пълно мъртвило. Ела с мен, моля те, че вече тръпки ме полазват. Накъде? Усмихна се той. Ериан тръгна през залата към трапезарията. В тавана зееше дупка колкото каруца, мазилката се бе пръснала чак до стените тире за пренасенете. Ериан не поглеждаше в страни, мъчеше се да върви спокой тире за пренасене, но към последното място, за което тееше надежда. Натисна дръжката с свободната си ръка и бутна вратата. О, не! Веднага притисна длан към носа и устата си. Лиана издаде гърлен звук на погнуса. Юкар застана до тях. Едва се сдържа тире за пренасенеше да не повърне. Ериан, изведи Лиана от тук. Аз ще направя каквото мога. Дензър ще дойде само след час-два. Опитай се да убедиш Лиа тире за пренасенена, че трябва да махне тази светлина. Корабите на Дордовер не са много далеч зад нас. Ериан кимаше и сподавяше риданията. Не искам всички да са мъртви. Не искам. Ще направя каквото мога, тихо повтори елфът. Сега изтире за пренасене лесте на чист въздух.
Ериан избяга назад през болната зала, отчаянието я изпълваше. Звезда, звезда, звезда. Юкай разбираше какво ги е подтикнало да потърсят подстире за пренасяне лон тук, в може би единствената суха стая. От към камината срещу него още се усещаше топлина, а капаците на прозорците бяха затворени плътно. С избутването на голямата маса към стената се бе освободи тире за пренасяне ло място за четири легла и на поне едно от тях имаше труп. Той пристъпи навътре, макар че му прилушаваше от вонята. Трябваше да проветри някак. Втурна се към врата вдясно и попадна в друга спалня, чийто единствен прозорец беше изкър тире за пренасяне тен. Вдиша с пълни гърди, заклещи вратата с голямо кресло и тръгна към друга врата. Тя водеше към кухни. Юкар поспря и сви вежди. Пещите излъчваха горещина, вътре играеха платире за пренасяне мъци. Не виждаше никакви продукти, измити и нарязани за готвене, нито пък съдове с вода, но съвсем наскоро бяха сложетире за пренасяне ни достатъчно дърва. Ей, има ли някой? Подвикна и доближи двете врати в стетире за пренасяне ната срещу трапезарията. Извади меча си и бутна лявата врата. Килер, където нямаше никого. Натисна дръжката на другата врата, надникна и от смайване неволно отстъпи назад. Боговете да са ни на помощ. Какво правите? Попита на общото за всички елфи наречие. Не вярваше на очите си. От към скупчилите се въгъла тела се чу мъжки глас. Юкар преброи шестима елфи, но може и да бяха повече. Чакаме края. И се молим за избавление. Избавление от кого? От Лиана. 36. Юкар убеди наплашените елфи да излязат от скривалището си и да се преместят в кухнята. Но първо бе принуден да им обясни подробно кой е и какъв е, за да се престрашат дори да го погледнат, камо ли да го послушат. Оказа се, че са осмина той не бе забелязал веднага двете малки деца. По-млад мъж сложи вода на печката, за да пият нещо топло, а Юкар придума останалите да седнат око тире за пренасяне ло масата. Не забравяше нито за миг, че зад вратата Алдречар умират. Трябваше да вдъхне на тези хора малко решимост. Трудно ми е да схвана какво става, каза той на възраст на двойка, които май бяха по-склонни да разговарят с него. Юкар се питаше дали тези двамата не са вече две столетия в гилдията Дреч. Какво би могло да им вдъхне такъв ужас? Защото не си бил тук, отвърна старият Арин. От набръч тире за пренасяне каното му лице се взираха все още ясни синьо-зелени очи. Спо. Летя ни толкова внезапно. Но вие сте от гилдията Дреч. Напомни Юкар. Никога не сме се сблъсквали с толкова могъща сила, на тире за пренасяне Меси Сенерейн, съпругата на Арин. И толкова необуздана. Аха. Промърмори Юкар. Във въображението си виждаше как Лиана ги тормози без тире за пренасяне милостно, желаеща единствено гибелта им. Тя си е малко момиче, разпръсна подозренията му Арин. Тъкмо в това ни е проблемът. Не разбира какво прави. По-добре щеше да е, ако още тънеше в своята нощ с щитовете на Алдречар около съзнанието й. Както виждам, нощта вече е отминала за нея, възрази Юкар. Чайникът кипна и друг елф започна да пълни чаши. Движе тире за пренасяне нията му издаваха преумора, сякаш не е мигвал 2-3 дено тире за пренасяне нощия. Дали не беше точно така? Не е така, обясни Арин. Тя разкъса щитовете преди 3 дни. Ходи, говори и се храни, но изобщо не е стигнала до нормално приемане на маната или до пълното й овладяване. Само неосъзнатата й сила се е развила до безпрепятствено боравене с маната. Изобщо няма представа какво оформя. По-точно, как тире за пренасяне го разрушава. Не знам дали разбирам. Юкар вдигна глава, когато младежът сложи чаша билков чай до дясната му ръка. Бла тире за пренасяне го даря ти. Ел, ще опитам да ти обясня, каза Арин. Нейната нощ не е като при другите магове. Твърде малка е да осмисли своите си тире за пренасяне ли и да ги овладее, като се опира на съвестта си, за да не вреди и на себе си, и на околните. По-скоро някоя от разновидностите мана владее нея. Всяко чувство, всяка реакция се отразява в маната, която Лиана привлича в себе си. Ядоса ли се, мълни и поразяват острова. Ако се натъжи, вали дъжд. Щом се радва, слънцето грейва. Простички образи. Можеш ли да очакваш дротире за пренасяне го от 5-годишно дете? Да, макар че в нейния случай са стихийно бедствие. Изсумтя Юкар. Има и друго, нали? Нерейн кимна. И още как.
Можеше да се предвиди, че мъната ще буйства повече, когато чувствата й са по-силни. Изтърпявахме някак и това, освен в най-тежките случаи. Най-лошото е, че тя неволно създава твърде опасни форми, за да наложи волята си. Така по-Тиреза пренася нелучава от нас каквото иска. Гневът и, например, не се огранича Тиреза пренася нева само с мълни, откакто се събуди. Юкарк имаше. Значи пряко напада съзнанията ви. Да, когато иска нещо от някого, потвърди Арин. Вече си видял западното крило на къщата. Поредният пристъп на гняв. И мощен трус отне живота на 17 елфи от Гилтиреза пренася недията. Ние сме последните оцелели. Арино гледа седящите в кухнята, Нерейн обвира менете му с ръка. Съжалявам. Промълви Юкар. Нерейн свира мене в унило отчаяние. В момента Лиана използва Алдречар, за да подхранва с мана онзи лъч в градината. Разбира се, не съзнава какво е Стотиреза пренася Нерила. Не смеем да я помолим да угаси лъча. Веднага се ядосва. Криехте се от нея, нали? Да. Знам, глупаво е да се плашим от невръстно дете, но тя не понася думата не. Искаше на сила да събуди Ефимер. Не я пуснахме да влезе, тя побесня и половината таван в балната за Тиреза пренася Нела падна. Случи се вчера. Имаме късмет, че никак не обича да влиза в кухнята, иначе едва ли би заварил и нас живи. Извръщаха погледи от срам, но той нито ги укоряваше за Нетиреза пренася нещо, нито му хрумваше да омаловажи усилията им. Нямаше как да се опазят, какво друго им оставаше, освен да се крият. Чувств-Тиреза пренася невото за дълг и отговорност беше може би най-важно в съзряване Тиреза пренася нето на мага. Лиана тепърва имаше да учи толкова много неща. Никой от вас ли не е минавал през тази врата? Посочи към трапезарията. Никой, потвърди Арин. Знаем, че Авиана е мъртва от 2 дена, но Лиана не ни позволи да преместим тялото. Добре, добре, спря го Юкар. Вижте, имаме работа, която задължително трябва да свършим. Лиана е сериан извън къща Тиреза пренасянета. Изнесете мъртвата магиосница от тук и се погрижете за уста Тиреза пренасяне налите. Ще дойдат още 30 на наши приятели, но скоро след тях тук ще бъде и голям отряд от Дордовер. Онези хора искат ли Тиреза пренасяне Ана да умре? Помогнете ми да не допуснем това. Какво ще каже Тиреза пренасянете? Струваше му се, че говори на деца. Моля ви, доверете ни се. Ериан ще убеди Лиана да угаси лъча, може би Алдречар ще се възстановят. Искам да знам още сега ще ни помагате ли изобщо. Арин се мръщеше. Защо пък ще желаят смъртта й? Юкар въздъхна. Всичко, което сте преживели тук, се стоварва върху Балея повече от 10 седмици. Хиляди загинаха, други хиляди остати Реза пренасяне на Хабез дом, цялата страна е опустошена. И някои смятат, че смъртта на Лиана е най-сигурното спасение. Ериан и Дензър са убедени, че има и друг начин. Е, ще ни помогнете ли? Нямаше нужда да питаш, отвърна старият елф. Та ние сме от гилдията Дреч. Обрекли сме се на единството. Обърна се да погледне останалите. Чухте какво имаме да вършим. Допийте си чая и двама да изнесат трупа на Авиана. Други двама да видят как са Ефи, Мира и Клири. А двама да приготвят храна за 3D-Тиреза пренасяне 7 души. Вижте какво е останало и ако няма друго, започвайте да печете хляб. Аз ще отида с Юкар да огледам къщата. Благодаря ви, усмихна се Юкар. Ние ти благодарим. Идването ти беше спасение за нас. Магът изви вежди. Още не се знае, приятели. Звезда, звезда, звезда. Ериан остави Лиана да я води надалеч от миришещата на смърт къща. Още ръмеше, но въпреки топлината на острова не беше задушно. Слънцето се показваше нарядко през изтънява Тиреза пренасяне щите облаци. Доволното момиче подскачаше и подканяше майка си да върти Реза пренасяне ви по-бързо по пътеката към закътеното място, където идват Реза пренасяне щите към острова можеха да слязат от лодките. Татко няма да знае къде да слезе на брега. Майка й осъзна, че това е вярно, от към морето брегът искти Реза пренасяне леждаше непристъпен. Малко преди пътеката да свърне надяс Тиреза пренасяне, но и да се спусне към брега, Лиана тръгна към доста стръмна скала, висока 20 стъпки. Отдолу вече се чуваше шу Тиреза пренасяне мътна прибоя. Мамо, сега ще ти покажа как се катера. Момичето се изкачваше с очудваща ловкост и увереност. Кой те научи? Попита Ериан, готова да я хване, ако падне.
Никой, заяви леко задъханата Лиана, телцето и се изпъва тире за пренасянеше до край, за да напипа следващите опори за ръцете и краката. Майка й се смръзна. Никой ли не бдеше над детето? Гневът и пламна. Повери Лиана на онези, които се кълняха, че тя била безмерно скъпоценна и това било единственото подходящо мястире за пренасянето за нея в целия свят. Но никой не й бе попречил да се катери сама по тези назъбени камъни. Едно подхлъзване. Само едно. Не те ли наглеждат? Попита тя. Аз не им позволявам, похвали се момичето. Стигна до сигурна опора и се изправи. Мамо, видя ли колко е лесно? Сега ти опитай. Ериан нямаше избор. Свира мене и започна да се катери. Натире за пренасяне истина беше по-лесно, отколкото изглеждаше. Лиана я наблю тире за пренасяне даваше за смяна. Направиха 2-3 крачки по разядената от ветровете и сол тире за пренасянете на върхност и морето се откри за погледите им. Вдясно ска тире за пренасяне лата пропадаше към тесния равен отрязък от брега, вляво пред тире за пренасяне минаваше в отвесни канари. А пред тях бяха рифовете и прототире за пренасяне кът към океана. Дъждът бе спрял и слънцето най-после грейна между обла тире за пренасянеците. На синьо-сивата вода между мрачни черни зъбери се откатире за пренасяне рои светло петънце. Лодка с платно. Виждаш ли лодката? Посочи Ериан. Татко скоро ли ще пристигне? Да, скоро. Ще дойдат и всички наши приятели, които ще ни помогнат. Като онзи елф в къщата ли? Ериан пак си спомни за трапезарията и изтръпна. Седна на мокрия камък с изпънати крака. Лиана, трябва да ти обясня нещо. Ела при мен като добро момиче. Лиана се настани в скута и вдигна глава да я погледне. Ери тире за пренасяне Ан открив очите и нещо, което я смути, то отнемаше невин тире за пренасяне носта от детското личице. Идват и лоши хора, започна Ериан. Ще ни сторят зло, ако могат. Ще ни отведат от тук. Знам, простичко рече момичето. Всички ще умрем заради тире за пренасяне ди тях, аз, ти, старите жени. Ериан млъкна, за да помисли. Лиана беше само на 5 години тире за пренасяне ни, твърде малка, за да проумее идеята за смъртта, какво остире за пренасяне ваше пък да я приеме толкова невъзмутимо. Но ние можем да ги спрем, каза накрая. И ти също има с какво да помогнеш. Тъй ли? Оживи се Лиана. Да, лесно е. Твоята светлина ми помогна да те намеря. Се тире за пренасяне га по-добре я махни, иначе и лошите хора ще те намерят. Детето си подъвка горната устна. Татко ти ще докара лодката на брега дори ако махнеш свет тире за пренасяне лината веднага, настоя Ериан. Ще я махна щом го видя. Тогава ще ги освободя. Кого ще освободиш? Старите жени. Те ми помагат. Ериан проумя защо Алдречар бяха застинали на леглата си. Молеше се Дензър да дойде по-скоро на острова. Лиана разби тире за пренасяне рашеманата и магията на твърде много равнища, само че не успяваше да ги свърже. Затова дори разговорът с нея беше и с тире за пренасяне питание, а опитите да изяснят какво всъщност знае за собствените тире за пренасянените си способности, безнадеждни. Защо не ги оставиш да си починат? Всички сме тук с теб. Няма да те дадем на никого. Лиана се взря в бавно оголемяващото се платно. Той ще дойде след малко. Да, ще дойде, промълви Ериан. Седеше спокойно, прегърнала дъщеря си и се стараеше да забрави колко малко време им остава да са заедно. Звезда, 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 Юкар видя как елфи от гилдията увиха тялото на Авиана в лек памучен саван и го положиха в празния зимник. Не спометире за пренасяне на хаза погребение. Трябваше да отложат церемонията за сега, а Юкар се боеше, че още мнозина ще легнат в земята до стара тире за пренасянета Елфида преди всичко това да свърши. Обиколката из къщата го обезсърчи и заради разрушения тире за пренасянета, и защото беше извънредно трудно да я отбраняват. Надява тире за пренасянеше се неговите съратници бойци да измислят нещо. Седеше в кухнята и отпиваше още чай, когато Алдречар се събудиха. Долови колко и молекна на елфите наоколо. Скоро го заведоха в трапезарията, където бяха настанили стариците по-удобно. С влизането срещна погледа на една от престарелите елфиди, която седеше облегната в леглото и пушеше дълга лула. Матире за пренасяне кар заниманието и да беше привидно нелепо, той на мига позна миризмата на дима. Лемир. Промълви, когато пристъпи по-наблизо. Рядко се случваше да изпитва подобно страхопочитание.
Тук се изправяше пред жива история и величава сила. Пулсът му се ускори, устата му пресъхна. Отварата от билката е чудесна, отвърна старицата с дълги реза пренасене. Бог дрезга в глас, но превъзходно възстановява силите и кога ти реза пренасене, той я пушиш. Илкар седна на креслото до постелята. Взря се в костеливото лице, обрамчено от дълга бяла коса, и тутък си бе запленен от искрящите пронизващи очи. Другите две алдречар също го наптире за пренасене, людаваха от леглата си, но около тях още се суетяха елфи от гилтире за пренасене дията. Лицата на стариците бяха измършавели и бледи. Аз съм Ефимер, представи се онази, която го заприказва. Отляво е Клирес, отдясно е Мирил. Безмерно съжалявам, че не се появи по-рано, за да се срещнеш и с скъпата ни посестрима Авиана. Боя се обаче, че сега няма време дори да скърбим за нея. Няма, кимна Илкар. И аз скърбя за вашата загуба. Аз съм Илкар, мак от Джулаца и един от гарваните. Щом сте бутире за пренасене ни, Ериан явно е убедила Лиана да угаси онзи лъч. Да. Думите не стигат да опиша дарбите на това момиче. Уви, не ни стигнаха и силите да я задържим по-дълго под заптире за пренасене Рила в нейната нощ. Тя не подозира какво причинява на всички тире за пренасене кино около. Досетих се вече, промърмори Илкар. Неприятно ми е да прекъсвам отдиха ви, но трябва да ви обясня положението, в което изпаднахме, и да науча в какво състояние сте вие трите. Ефимер се усмихна измъчено. Подозирам, че никой от нас няма добри новини за другия. Така е, съгласи се той. За жалост, Фарлан имаше тежки сблъсъци, когато се опитахме да отидем при Ериан. Преследва ни силен вражески отряд. Заедно с гарваните идват 24-тире за пренасене Рима за крилници от Ксетеск. Те ще ни подкрепят. Войската на Дордовер обаче е далеч по-многобройна и не е изключено да нападтире за пренасене над още през нощта. Ако не ги отблъснем, ще избият всички тук. Любопитно е коя школа чия страна заема. Не се очудвам, че от Ксетеск са готови да ни помогнат, нито че дордоверците се стремят да ни унищожат. Страхът и невежеството са могат и реза пренасене ти подбуди. Но какво искаш ти, Илкар от Джулаца? Като мак от Джулаца аз съм разтревожен от връщането към единството, без колебание отвърна той. Той заплаха, макар че в момента ми изглежда твърде незначителна в сравнение с другите. Но Ериан и Дензър са мои приятели. Те са от отряда на гарваните и ще направя всичко възможно за тях. Нека чуя сега как се чувствате след събуждането си. Правилно ли се досещам, че тази къща е пострадала доста зле? Попита Ефимер, сякаш не чу думите му. Меко казано, уверия Илкар. Затова се налага да знам на какво сте способни. Дордоверците ще нападат с магия, значи трябва да пазим къщата с щитове. Няма начин да запречим всички възможни входове, но поне не бихме допуснали да ни поразят с заклинания. За сега не мога да ти отговоря. От много време всичко свъртире за пренасене за нос Лиана изсмуква жизнеността ни, а ние сме твърде стари и напоследък се възстановяваме трудно. Мъчно беше и да я опатире за пренасене зим, когато се потопи в своята нощ, а после тя ни изчерпваше до край за поддържането на онази необикновена светлина. Ще се облечем, ще хапнем, после ще се разтъпчем в градината, ако нещо е останало от нея, и по-късно ще ти кажем какво можем. Но те моля да бъдеш скромен в очакванията си. Илкар се изправи, не биваше да им отнема повече време. Чувствие за пренасене това ще се неловко предал дречар, досущ като през първите си дни в школата, ако застанеше пред някой от старшите магистри. Неудобно ми е да настоявам, но ние, гарваните, разполатире за пренасене гаме само с трима магове, а сред дордоверците може да има два и тире за пренасене сетина пъти по толкова. Опасността за всички ни е огромна. Имам още два въпроса преди да излезеш, спря го Ефимер. Каква е участта на екипажа на Океански бряст и Ренерей? Ренерей е невредима и се върна с нас. Но екипажът бе плетире за пренасене нен от ловците на вещери и имам опасения за живота им. Сътире за пренасене жалявам. Свираме не Юкар. Какъв е другият въпрос? Може да се заблуждавам, но докато бях в Унес, долових до сега на древни умове, които ни търсеха. Много силни съзнатире за пренасене ния. Отдавна не бях усещала присъствието на дракон и Каан. Вярно е. Три дракона Каан ни помогнаха, докато плавах тире за пренасене мен насам. Един бе убит от магията на Дордовер, другите двама пострадаха зле.
толкова зле, че няма как да ни помогнат още веднъж. Сега събират сили някъде из архипелага. Хе-ме. В съзнанията им имаше покой, едва ли не примире тире за пренасене ние. Трябва да ми обясниш по-късно как са попаднали в нашия свят. Дали пък ние няма с какво да им помогнем? Убеден съм, че можете, ако говорим за изцелението им, но те се нуждаят от още нещо. Проходът към измерението им е недостире за пренасене тъпен за тях и поневоля са изгнаници в Балея. Затова те и Хират хладнокръвния дойдоха тук. Хират е драконът на Шакаан. Шакаан е тук. Ах на Ефимер. Какво великолепие. Непременно ще си поговоря с този Хират. Юкар сдържа усмивката си. Не би пропуснал този разговор. Той се обърна и Арин му отвори вратата към голямата зала. Юкар. Пак го спря Ефимер. Много бих искала да видя Ериан и Лиана. Моля те да им предадеш, че могат да дойдат при нас, ако искат. Разбира се. Горката Ериан. Той сви вежди. Това пък защо? Струва ми се, че знаеш. Видях и твоята тъга. Надявахме се да избегнем това, но сме толкова изтощени. Боя се, че вече няма друг път, силите ни не стигат. Юкар тръгна през балната зала, загубил и онази надежда, която дълбоко в душата си се бе опитвал да запази. 37. Хират влезе през полусрутения вход на къщата доволен, че пак стъпва на твърда земя. Зад него Дензър се радваше на дътире за пренасене щеря си след толкова дългата раздяла. А незнайния, и стормотире за пренасене зен от болки в хълбука и крака след неприятните за него часове в лодката, полека коцукаше по пътеката. Под бутушите на варварина хрущеше стъкло. Огледа се в готире за пренасене лямото, вмирисано на влага пред дверие, видя вдясно само срутире за пренасене тени гради и рамки на врати и тръгна наляво по дълъг подгиснал коридор. Юкар. По-нататък се отвори врата, елфът излезе и тръгна към него. Хират, загазихме. Радвам се, че забелязваш. Този път говоря за Алдречар. Една от тях е мъртва, друтире за пренасене ги те три си стискат душите в зъбите. Ако не могат да пазят щит дори част от тази голяма сграда. Схванах, промърмори варваринът. Ти обиколи ли нафтире за пренасене сякъде? Да. Зле сме. Ще ти покажа, когато дойдат дарик и нестире за пренасене най-ния. Сколко изостанаха лодките на закрилниците? С около час според незнайния. А той как е? Хират се почеса по главата и погледна през рамо. Намира ли се някаква храна? Прегладнявам. Има, бъди спокоен. Юкар го заведе в кухнята, сипа му паница супа и чаша чай. От към пещите ухаеше напресен хляб. Още не е изпечен, съжалявам, свираме не елфът. Сега ми кажи за незнайния, без да увърташ повече. Ами не е добре. Не седна нито за миг в лодката, сега се тътри нагоре по пътеката като някой дядо. Ериануш щеше да го излекува, но не личи да е така. Дяволите те взели. Избухна Юкар. Само преди седмица малко му оставаше да умре, а днес е здрав и ходи, без да се подпитире за пренасенера. Какво още искаш? Тя възстанови тазовите кости и ставата, заздрави мускулите и сухожилията, но той никога няма да бъде предишният боец. Уврежданията бяха страшни. В момента има нужда от умерени упражнения и дълги почивки, но ще бъде ли тире за пренасене шен от едното и от другото? В сражението ще бъде какъвто го виждаш сега. Примири се и ми кажи ще може ли да се бие. Този път варваринът вдигна рамене. Ще му се да вярва, че си е същият. Очевидно това няма да го бъде. Не е уверен в себе си и ти чу как поиска Аеб да се бие от лявата му страна. А ние какво можем да направим? Първо нека не издаваме пред него, че се тревожим. Вратата от към балната зала се отвори широко и с накуцване влезе незнайния. Щом няма да се издавате пред него, изръмжа той, говотире за пренасене рете по-тихо, че се чувате навсякъде. Юкар стисна клепачи. Звезда, звезда, звезда. Дарик стоеше в края на градината пред срутеното западно крило. Зад него Алдречар провлачваха нозе, придружени от Ериан, Лиана, Ренере и всички оцелели елфи от гилдията Дреч. Не намираше поводи за увереност в гледките и зад гърба си, и пред очите си. Веднага щом стъпи на брега, той се зае да проучи къщата и подстъпите към нея. Научи с изненада, че гарваните оставят на него да реши как да се отбраняват, докато те умуват как да се справят с маговете от Дордовер. Знаеше и преди, че уважат тире за пренасене ват способностите му на пълководец, и въпреки това се почув с тире за пренасене това поласкан.
Тате бяха гарваните. Щом се увери, че няма как да скрие никого друга дейност, Тиреза пренасяне рова, насочи цялото си внимание към ширналата се построй Тиреза пренасянека. Закрилниците вече преграждаха задните входове на основната сграда и трите сравнително непокътнати крила. Дарик бе помолила Еб да обиколи с него. Големият проблем е, че могат да проникнат и през градина Тиреза пренасянета, и през трите източни крила, и през дупката в покрива на балната зала, ако я забележат отгоре. И оттам, разбира се, посочи главния вход. Богове! Как да отбраняваш такова място? Ще направим всичко, което поискаш, каза закрилникът. Тръгнаха по коридора, градината остана вдясно от тях. Тук имаше три двойни врати към крилата. Помещенията в първо тире за пренасянето се използваха рядко, в средното бяха покоите на Алдречар, третото беше за гилдията. Оттам можеше да се влезе направо в залата, кухнята и складовете. Същински лабиринт, който мнотире за пренасяне го безпокоеше Дарик. Можем да срутим таваните, подсказа Еб. Което няма да им попречи. Ще се промъкват през всеки отвор. Освен това сме длъжни да вярваме, че ще победим. Не бива да доразрушим всичко, ако не е неизбежно. Очите зад маската не мигаха, раменете не помръдваха. Първо победата, после удобствата, промълви закрилникът. И ти си прав, но сме отговорни и пред онези, които ще дойти Реза пренасяне дат след нас. С всяка крачка Дарик се обезсърчаваше. 30 бойци за отбраната на здание, което можеше да побере стотици. Митиреза пренасяне на ха по заден коридор, който свързваше трите крила, и се озотире за пренасяне в ха при помещенията на гилдията. Тук трябва да преградим на две места. Немислимо е да ги оставим да влизат свободно и през тази част. Каквото и да сторим, никъде няма да ги възпрем задълго. Знам, кимна Дарик. Важното е да ги насочим натам, къде за пренасяне дето искаме да дойдат, после да се оттеглим към следващото място за пренасянето, където ще е лесно да ги убиваме. Твърде тежък ден ни чака. Я е кимна. Всички те трябва да умрат. Звезда, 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 натъпкани по едномачтовите и гребните лодки, дордовертире за пренасянеците бавно и упорито напредваха към острова. Слънцето залетире за пренасяне зе, но бледата лунна светлина се отразяваше от водата. Вятътире за пренасяне рът и вълните се укротиха, облаците се разкъсаха и Володарок най-сетне можеше да си внуши, че всичко е потръгнало добре. Стигаше обаче да се огледа веднъж назад с магически усилия тире за пренасяне ното си зрение и беше принуден да събере цялата си смелост, за да повярва в това. На гаснещия хоризонт сякаш бе гравиран черният силует на единия кораб с толкова нелепо наклонени мачти, че краищата на реите чак се потапяха в морето. Волга тире за пренасяне рок твърде ясно запомни страшното чегъртане на дърво пока тире за пренасяне мък, разцепването на корпуса и нахлуването на водата в трюмоветп. Преди да избяга от обречения кораб. Рулевите на другите два бяха завъртели лудешки штурвалите, капитаните им крещяха громогласно, за да надвикат паническата врява по палубите. Малцина пострадаха при засядане тире за пренасянето, но цялата войска от бойци и магове бе принудена да продължи тире за пренасяне жи с лодките. Предвидливо бяха качили всички лодки от котире за пренасяне рабите, потрошени от драконите, и сега можеха да поберат в тях малко под 150 души. Изглеждаше, че е достатъчно, но Вулгарок се досещаше колко уморени ще бъдат двойтире за пренасянениците от дългото гребане, а маговете, сменящи се да летят над протока, за да облегчат претоварените лодки, губеха скъпоцен тире за пренасянени запаси от мъна. Все пак не си позволяваше съмнения. Щяха да се доберат до острова часове преди зазоряване и да си починат в бивак, а с първите лъчи на утрото да смажат жалката съпротива на гартире за пренасяне ваните и шепата за крилници. Драконите ги нямаше и той се надяваше, че вече не са опасни. Впрочем можеха да ги отбластире за пренасяне над с общо заклинание от мнозина магове, а без своите пламътире за пренасянеци зверовете ще са принудени да долетят в гибелна за себе си близост. Пак се вторачи напред и с голямо усилие различи очертани тире за пренасянеята на острова. Смайващият светлинен стълб бе изчезнал, но вече не се нуждаеха от него. Елфи управляваха всяка лодка и той не се боеше, че ще сбъркат в мрака. Подготовката обаче не бе завършила. Повика с жест един маг, който летеше наблизо. Време е и нашите изтъкнати съгледвачи убийци да свърти тире за пренасяне шат малко работа.
искам да знам как са разположени всички удобни места за слизане на сушата, къде има врагове на пост, какви са сградите и уязвимите места. Освен това трябва да знам откъде ще нападаме и дали на острова ще се натъкнем на други противници, освен онези, които ни изпревариха по пътя. Добре, господарю, отвърна младият мак, затаил страх в очите си. Колко от тях да изпратим? Всички, реши Вулдарък. Предайте им моята заповед да не влизат в схватки. Да се защитят само при непосредствена опасност. Нека летят ниско, докато са в протока, а стигнат ли до сушата, през цялото време да поддържат невидимо було. Не искам гарваните дори да узнаят, че нашите съгледвачи са били там. Разбира се, господарю. Добре, иди ги накарай да се размърдат, след това си почитире за пренасене ни в някоя лодка, виждаш ми се малко напрегнат. Благодаря, господарю. Магът отлетя към една от изоставащите големи гребни лодтире за пренасенеки, Вулдарък се усмихна и побутна с ботуша си крака на мъжа отпред. Олекна ли ти малко? Знаеш ли, би трябвало да си стоиш на сушата. Нито морето, нито въздухът ти понасят, а? Пребледнелият Селик се обърна с озъбена гримаса към нетире за пренасенего. Дордоверецо, ти само се погрижи тази прогнила каца да ме отнесе до брега, сопна се завалено. И си затваря и голяма тире за пренасенете уста. Усмивката на Вулдарък се стопи, той се наведе към събесед тире за пренасененика и въпреки това гласът му стигна до ушите на всеки друг в лодката. За твое добро ще е да си мериш приказките. Я виж какво има наоколо, Селик. Може да те сполетят какви ли не злополу тире за пренасенеки. Вулдарък цъкна с език и го потупа по рамото. Толкова много дордоверци и само един ловец на вещери. Звезда, звезда, звезда. Ти нали беше майстор на тактиката? Хъпливите думи на Хират нарушиха поредното тягостно мълчание в кухнята. Гарваните, Рен, Дарик и Аеп седяха око тире за пренасене ломасата, забравили да разтребят празните паници. В трапеза тире за пренасене Рията Арин деше над дремещата Лиана, другите елфи от Гил тире за пренасене Дията бяха при Алдречар, които също заспаха. В големия китире за пренасене Лер, където Юкар ги бе заварил, сложиха легло за Троун. Така щеше да е наблизо, а и нямаше много сухи стай. Навън вятърът пак се разбушува и дъждът трополеше по кътире за пренасене щата. Шумът носеше странно облегчение, защото спокойните часове доскоро бяха по-изгодни за идващата войска на Дордовер. Разбира се, всички проумяха, че промяната настъпи, котире за пренасене Гатона цупената Лиана се съгласи да я отделят от майка и батире за пренасене Щей, за да поспи. Спадането на нощта за крилниците бяха на стража и скътире за пренасене Щата и над брега, а събралите се в кухнята трудно уталожваха страстите, откакто научиха от Дарик колко непосилна е задатире за пренасене Чата. Защо не се опиташ да кажеш нещо разумно? Укори и отире за пренасене Карварварина. Но той току-що ни обясни, че тази къща изобщо не може да бъде отбранявана. Не е така, търпеливо го поправи Дарик. Казах само, че не е крепост и са нужни много дни, за да я превърнем в подобие на твърдина. Предлагам ви единствената възможност да победите за пренасене Дим. Ако си измислил нещо друго, сподели го с нас. Ти си по тактиката, ти говори. Изфуча Хират. Вече го направих, сдържано напомни Дарик. Добре де, обясни ми го така, че да не прилича на отложено с няколко часа самоубийство. Незнайния бутна стола си назад, за да застържи по пода. Вече е тъмно, поде властно той. Знаем, че всеки миг съктире за пренасене ледвачи убийци ще налазят откъде ли не къщата. Имам въптире за пренасене Рос, Хират. Предлагаш ли нещо различно? Не, обаче. Тогава си затвори устата. Защото трябва да се разберем кой на коя позиция ще бъде, после да си починем на смени и да се сражаваме цял ден. Ако не сме единни, ще ни изколят на бъртире за пренасене Зо, но аз нямам намерение да прахосвам чудесната работа, коя тире за пренасене Тоериан свърши с крака ми. И колкото ще да се тревожите за мен, утре ще пролея повече вражеска кръв от всички вас на тире за пренасене Куб. Като споменах Ериан. Искам тя и Дензър да прекарат последната си нощ заедно в някоя закътена стая, охранявана от закрилници. Ти отнемаш от времето им. Незнайният впи поглед в Хират, който се смъкна на стола, въздъхна пресилено и се зае да зяпа тавана. Юкар бе свикнал с подобни случки. И той, и незнайният знаеха защо приятелят им се държи така. Хират просто искаше да е сигурен,
че ще направят всичко както трябва. Но тъй и не се научи да изразят и реза при нас и нева малко по-сговорчиво опасенията си. Сега да чуем всичко отново, предложи незнайния и под Тиреза принасене Канидарик да покаже позициите на грубовато начертаната карта Тиреза принасенета, затисната с няколко съда. Така. Споменах ви, че ще заемем основните отбраните от Тиреза принасенени позиции преди изгрев. Не искам дордоверците да имат пред Тиреза принасене ди това никакви излишни сведения за нас. Предполагаме, че без друго ще проучат разположението на къщата и входовете й, може би ще се промъкнат и вътре на някое място. А е побаче е разположил по двама закрилници на всяка важна точка за протиреза принасене никване, а Алдречар пък издигнаха променлив щит и ще засети реза принасене кат всеки, който се опита да се прокрадне под невидимо було. Дарик се прокашля и се наведе над картата. Както знаете, основното място, което ще отбраняваме, щом се зазори, е кухня Тиреза принасенета. Така онези, които пазим, ще са на сухо и топло. Единстве Тиреза принасененият начин някой да стигне до тук направо отвън за наш късмет е припречен от развалините на западното крило и отворите за проветряване. Той посочи редицата от 6 тесни прозорча Тиреза принасенета по стената срещу залата, с единственото слабо място. Пред Тиреза принасене ди да си легне тази вечер Ериан ще ги защити с заклинание, то ще стигне до края на битката. Прав ли съм? Да. Ериан вдигна глава от рамото на Дензър. Той избух Тиреза принасене вашата клопка и взривовете ще бъдат насочени навън. Надявам се, че никой вътре няма да пострада. Освен това шумът ще ни предупреди. Ще замажем прозорците с сажди, за да не надничат пред Тиреза принасене летащи магове, добави Дарик. Определих три зони на отбрати Реза принасене ната според догадките си къде ще нападнат дордоверците. Първи Реза принасеневата е при главния вход, трите странични крила и градината. Тя е най-широка и уязвима отвън, затова и най-трудно защитима. Все пак ограничихме достъпа до къщата и сраженията ще се съсредоточат на малко места. При пробив първата резерти Реза принасеневна позиция е балната зала с подстъпите от към коридорите на крилата и градината. Последната е в трапезарията и кухнята, но ако не се лъжа, ще ги задържим при залата в най-лошия случай Реза принасене чай. При атака от към градината могат да откъснат тази група от останалите, вметна Еп. Така е, но не могат да нахлуят там с големи сили, освен ако не пробият и при главния вход или крилата. Дарик посоти Реза принасене чи западното крило. Понеже тук всичко е срутено, а ние доба Тиреза принасене вихме и барикади, единственият начин да проникнат в гради Тиреза принасене на тая отгоре. Тоест, или само магове, или малкото войници, ко Тиреза принасене и то могат да пренесат. Значи ще бъдат уязвими. Рен се съгласи да пази градината с тримата елфи от гилдията, които са умели стрелци. Трябва да сме благодарни на Джевини за това, че се сети да ни даде лъкове. Хират се облягаше на масата, за да вижда картата по-добре, и Юкар долавяше как въодушевлението му избоява. Кой къде отива? Попита накрая варваринът. Петима закрилници остават в кухнята през цялото време. Гарваните заедно са епи още шестима закрилници, при главния вход. Там трябва да очакваме нападения и с заклинания, и с стрели, щитовете са нужни на това място. Още двама закрилници ще бъдат на стража в балната зала и трапезарията. Не ми се вярва да опитат проникване през дупката в покрива, но няма да допусна такава изненада. И един хитър мак стига, за да лиши от смисъл всичко, ако влезе. Аз и останалите 10 закрилници пътире за пренасене зим при вратите към крилата, ще имаме ролята на подкрепление и ще държим под око градината. Имате ли въпроси? Всички обмисляха плана мълчаливо. Жизнено важно е всеки да знае какво става при другите, добави Дарик, затова поставям закрилниците на различни места. Знам, че се сражават най-успешно, когато са заедно, но нека този път се възползваме до край от второто им неоспори Тиреза принасене мо предимство в битката. Съгласни сме, кимна Еп. Ще победим. Ние сме едно цяло, прошепна незнайния. Юкар предпочете да отмине тези думи с мълчание, макар че гърбът му изтръпна. След толкова години незнайния още реагираше понякога като закрилник. Ще изчакаме ли неизбежната атака с заклинания преди да заемем позициите си? Попита елфът. Първо за това помислих, но атаката не ни пречи, освен при пробив в щита на някое важно място, отвърна Дарик. Алдречар смятат,
че могат да създадат достатъчно здрав щит, но не и прекалено широк. Маговете от Дордове не могат да протире за пренасене точат ударите с заклинания безкрайно, затова атаката ще бъде за пренасене декратка, но яростна и добре насочена. Помолих Алдречар да защитят кухнята, трапезарията, балната зала, коридорите и главния вход, стига това да им е по силите. Ще покрият само част от крилата, но все пак защитата е толкова широка, че да накара враговете да бъдат по-предпазливи. Други въпроси. Обади се незнайния. Останалите завъртире за пренасене тяха глави. Ериан, направи защитното заклинание и се притире за пренасене бери в стаята си с Дензър. Юкар, ти също в леглото. Хират, Рен, и вие трябва да поспите. Аз и Дарик ще бъдем на стража първи, а закрилниците сами ще решат кой кога да бди. Излишно е да ви напомням да сте на штрек, повикат ли мял дречар, скачайте от постелите. Но гарваните не се разотидоха веднага. В безмълвно съглатире за пренасене си е останаха около масата. Поседяха, свели глави, замислени за предстоящото и какво ще означава то за всички тях, но най-вече за Ериан и Дензър. Трудно е, нали? Промълви Ериан. Всички се взряха в нея. Опитвахме се да свикнем с това през последните дни, но за вас също е тежко, а ние ви пренебрегвахме. Моля ви да ни извините. Не дай, Ериан, спря я Юкар. Няма за какво да се извитире за пренасене нямаш. Ти си решила да направиш нещо, за което никакви дотире за пренасене ми на благодарност не стигат. Малцина ще научат за тази само тире за пренасене жертва, но ще бъде в името на всички. Не ми остава друго, остире за пренасене вен да кажа, че ти се възхищавам безмерно. С смъртта си ще спасиш живота на безчет хора. Това е невероятно. Просто не ве тире за пренасене роятно. Той се задави и млъкна. Дензър му се усмихна. Благодаря ти. Има още нещо, за което всички си мислим, каза не знай тире за пренасене ния. Ериан, ти си наша приятелка. Ти си от гарваните. Ето че сега сме безсилни да те спасим. От това ни боли най-силно. Хират и Юкар кимнаха. Толкова много преживяхме заедно. И преди сме губили съратници, но сега ни е най-мъчно. Хират долови, че погледите се насочиха към него. Вдигна рамене, изправи се и отиде при Ериан. Не намирам думи. Само знам, че трябва да се сбогуваме сега, защото сутринта може и да не ни дадат време. Протегна ръце и Ериан се притисна до него. Сълзите и потетире за пренасене коха, Юкар виждаше, че и очите на Хират са влажни. Двама тире за пренасенета не помръднаха дълго, после Хират отпусна ръце надолу, а Ериан плъзна длан по наболата му брада. Няма нужда да го казваш с думи, груби Янчо. Тя доближи незнайния, прегърна го и шепнешком се с Бог отире за пренасене вас него. После обви с ръце шията на Юкар, дръпна се и го погледна в очите. Знам, че не си привърженик на единството, каза му тихо. Но те моля да закриляш момиченцето ми. Ще бдя и над нея, и над Дензър. Обещавам. Изчакаха Ериан и Дензър да излязат от кухнята, хванати за ръка. Вие двамата елате с мен, рече Юкар на Хират и не знай тире за пренасене ния. Искам да ви покажа нещо. Последваха го в килера, където спеше Троун. Раменете му потръпваха под топлите завивки. Доскоро си мислеха, че са го изгубили завинаги, но виждаха как човешкото лице бавно поктире за пренасене лъща и последните вълчи черти. Какво не е наред с него? Попита Хират. Няма нищо ново, само исках да напомня нещо и на двама ви. Макар че няма да спасим Ериан, можем да спасим Троун. И той е от гарваните. Богове. Изпухтя незнайния. Не съм се сещал скоро. Откакто се събудих, все бяхме заети. Изумително е, нали? Да се върне при нас. Замислете се, обърна се към Юкар и хитире за пренасене рад. Представете си за миг какво е преживял като вълк. Под тире за пренасене тиквали са го желания да върши неща, които не е разбирал, но пък е знаел, че така трябва да бъде. И заради това загуби глут тире за пренасене ницата. Накрая пак дойде при нас, тихо каза Хират. Да, натърти незнайния. При нас. Спомнете си как го сък тире за пренасене руши смъртта на Уил. Ще обвинява себе си и за глутницата. Неговото спасяване доста ще се проточи, нали? Промъртире за пренасене мори Хират. Но ние ще бъдем до него, заедно или по-отделно. През тези седмици доказахме, че си оставаме гарваните. Хират се подсмихна. Юкар знаеше, че варваринът никога не се бе съмнявал в това.
Звезда, звезда, звезда. Магът убиец се рееше ниско над острова. Другите се спусна тире за пренасене хана за кътената тясна ивица равен бряг и тръгнаха по пътека тире за пренасенете под невидимо було. Той избра риска да бъде забелязан, за тире за пренасене, щото не му се вярваше да е в голяма опасност. И виждаше, и усещаше как се разпада илюзията. Шмугна се през краищата и огледа сериозно повредените крила на просторната къща. Дървета в средата, разчистени поляни по периферията, а от тире за пренасене зад, камъни, нападали върху просмуканата с вода земя и спря тире за пренасене ли чак в постройките. Тук имаше огромна мощ и вроденият усет го предупреди да не лети ниско. Щяха да го открият и в спектъра на маната, и със зрението си. Обикаляше по самите граници на илюзията, но не забелязваше светлини или движение. На пръв поглед кътире за пренасене щата беше изоставена. Дали не беше така наистина? Напомни си, че няма друго място на острова, където да са отишли. Прелетя още веднъж над къщата, запомни откъде може да се проникне и се понесе обратно към лодките. Разчиташе, че останалите магове ще останат незабелязани, докато проучват терена по-подробно. Нямаше да е лесно, но бяха длъжни да победят. От тях зави тире за пренасене сеше дали магията на Дордовер ще оцелее. 38. По някое време през нощта Лиана ги бе намерила, за да се намърда между тях, без да ги събуди. Еряня видя, щом отво тире за пренасене ри очи, разперла ръце и заела повече място на леглото, от тире за пренасене колкото е нужно за телцето на 5-годишно момиче. Дензър се крепеше чак до ръба на леглото и можеше да падне на пода, а Ериан откри, че се е свила, за да се опре в нея гърбът на Лиана. Толкова хубав бе мигът, че усети бузите си мокри, но си наложи да бъде сдържана. Избърса сълзите си, подпря се на лакът и погали Лиана по главата. Някой ходеше из къщата, макар че още беше тъмно. Ериан се досети, че скоро трябва да станат. Тяхната стая беше първата в крилото на гилдията и въпреки реза пренасенеки леката влага им беше доста уютно тук. През цялото време пред вратата бяха стояли по двама закрилници, капаците на прозореца бяха залостени и защитени с заклинания от ден тире за пренасене зър. Никой не бе смутил съня им. Лиана отвори очи и сънено се усмихна на майка си. Добро ти утро, хубавице! Прошепна Ериан. Тъмно е, мамо. Знам. Днес тук ще бъде много опасно и искам да си храбра. Аз ще бдя над теб, мамо. Знам, мила. Прегърнаха се и Ериан веднага долови колко напрегната и разтревожена е дъщеря й. Тук не беше място за дете, а Ериан нямаше да бъде до Лиана в идните дни, за да заличи постепен тире за пренасене от съзнанието и въздействието на ужасните случки, които щеше да преживее. Стресна ги тропане по вратата, момичето се отмести, а Ери тире за пренасене Ан седна и придърпа чершафа, за да прикрие гърдите си. Влез. Вратата се отвори и Нерейн пристъпи вътре с поднос в ръце тире за пренасенете. Над двете пълни чаши се виеше пара. Съжалявам, че ви се натрапвам толкова рано, каза Елфидата. Но незнайният воин помоли да се надигнете от пост тире за пренасенете лята. Нерейн се усмихна, като видя цялото семейство сгушено на леглото. Дензър изпъшка и също седна. Направо е срамота, че ви карам да станете, добави Елфидата. Прекрасни сте заедно. Ериан се озърна към сънения Дензър, разрошена коса, штръкнала брада. Засмя се. Убедена ли си? Знаеш за какво говоря, промълви Нерейн и сложи под нотире за пренасене са до леглото. Какво друго каза незнайния? Попита Ериан. Дордоверците са стъпили на брега и проникват в острова. Скоро ще ни обкръжат. Алдречар вдигнаха щити за сега и устире за пренасене той чив. Всички са вътре в къщата, а вие трябва да се преместите за пренасене те скоро от тук, за да запречат и барикадират вратата към критире за пренасене лото. Накарал те е да запомниш всичко това. Поклати глава Дензър и чак сега забеляза дъщеря си. О, здрасти! Здрасти, татко! Сега поне знам защо ми се е схванал кръстът. Не мисля, че причината е в Лиана, подхвърли Ериан. Нерейн се изчерви и тръгна към вратата. Незнайният обеща да изпрати Хират следващия път, ако се помайвате. Заплахата си я бива, призна Дензър. Благодаря, Нерейн. Кажи му, че няма нужда. Възрастната Елфида тихо затвори вратата. Дензър надник тире за пренасене на в очите на Ериан с такъв купнеш, че само вмъкналата се меж тире за пренасене до тях Лиана ги спря. Той допря длан до бузата на жена си. Това е.
Така изглежда. Дензър кимна, долната му устна трепереше. Само помни колко те обичам. И аз ще те обичам, където и да съм. Лиана се разшава на леглото. Мамо, нещо лошо ли има? Л. Нищо, миличка. Нищо. Звезда, звезда, звезда. Хират пренесе в кухнята и последното от леглата за Алдречар, после го побутна още по-близо до печката, за да е топло. И докопаха ли някого от убийците? Изви глава към Нестире за пренасене на Иния. Трима. Добре свършена работа. Никой ли не е проникнал в Кътире за пренасене щата? Поне не знаем да са успели. Нарен обаче и се сторило, че видяла един да кръжи отгоре. Значи са видели градината и знатире за пренасене яд разположението на къщата. Алдречар казаха, че никой не е влизал в досек с щита. Хират седна до масата, извади меча си и започна да го остри с точилен камък, който взе от елфите. Преливаше от бодрост. Предстоеше битка, врагът имаше надмощие, но както винаги гарваните не бяха за подценяване. И колко остава до нападението? Може да нападнат всеки миг, отвърна незнайния. Още не са струпали силите си наоколо, но няма да се бавят. Трябва да отидем по местата си. Хират остана доволен от острието, прибра меча в ножница тире за пренасенета и по навик провери дали кинжалите са в каниите. Вратата към трапезарията се отвори, а Алдречар влязоха една по една, подкрепяха ги елфите от гилдията. Всичко наред ли е, дами? Посрещна ги Хират. Мириел го изгледа неприветливо. Аз си въобразявах, че отдавна ми е минало времето да се свирам в кухнята. Е, ще се опитаме да не ви държим тук дълго, обеща Варва тире за пренасене Ринът. После може да си поприказваме за моите дракони. Усмихна се и тръгна през трапезарията към залата, но не бе тире за пренасене ше спокоен. Опита да стигне с мисълта си до Шакаани се уве тире за пренасене Ри, че драконът е затворил съзнанието си. Или беше мъртъв. На тире за пренасене дяваше се, че почивката на някой остров ще им даде сили да оцети реза пренасене леят, но помнеше умората на Шакаан при последния им разгот и реза пренасене вори се боеше от най-лошото. Каква безценна подкрепа щяха да са двамата Каан загарваните, ако можеха да долетят днес. Тръсна глава. Незнайния накуцваше зад него, след като от тиреза пренасене ново провери преградените входове. Излязоха от залата и протиреза пренасене дължиха по коридора. Вратата към крилото на гилдията се оттире за пренасене вори и излезе Дензър, който тък му препасваше меча си. Не бързай толкова, има време, подхвърли варваринът. Ха-ха-ха. Ще помоля дордоверците да те изчакат, добави Хират. Непременно, моля те. Хират. Строго изръмжа незнайния. Идвай. Закрилниците вече стояха на позициите си, а в разсейващия се мрак Хират различи един елф от гилдията, скрит под претире за пренасене кършен клон в градината. Нататък по коридора завариха да тире за пренасене Рик да крачи напред-назад. Добро утро, генерале! Ухили му се Хират. Той винаги ли се държи така? Промърмори Дарик към незнайния. Винаги. Свиква се. Горе-долу. Всичко ли е готово? Попита варваринът, който разбира тире за пренасенеше, че трябва да се настрои сериозно. Чувстваше се странно олекнал, тръпката на неизбежното сражение вливаше жизненост и в душата, и в тялото му. Но не можеше да си позволи разсеяност. Остана да преградим вратата към крилото на гилдията и сме готови, отговори пълководецът. Ще имаме време да си поемем дъх, ако сме познали, че първо ще ни ударят с заклинания. Разумно ли елфите да стоят в градината? Усъмни се хитире за пренасене Рад. Щитът се простира и над близкия и край. Рискът е прием тире за пренасене Лив и сме принудени да се примирим. Не бива да ни изненадат от тук, а не искам маговете да видят отгоре къде са защитници тире за пренасенете на градината. Варваринът протегна ръка и Дарик я стисна сърдечно, постире за пренасене Лехвана и десницата на незнайния. Викни, ако имаш нужда от още бойци, каза Хират. Вие също. Двамата гарвани отидоха в преддверието, където Юкарча тире за пренасене каше Саеп и другите закрилници, избрани за тази позиция. Как е положението? Попита варваринът. Вече имаме щит срещу заклинания, увери го елфът с глас, издаващ напрежението му. Прегражда вратата. Добре. Но къде са Дензър и Ериан, по дяволите? Звезда, звезда, звезда. Лиана седеше до единия край на кухненската маса и изглеж тире за пренасене даше толкова малка и оплашена.
Приклекнала до нея, Ериан я галеше по косата и шепнеше, за да я успокои. Момичето стисти реза пренасяне каше куклата си и макар че кимаше нарядко, Дензър забеля стире за пренасяне ваше как стрелка с поглед за крилниците, застанали като извати реза пренасяне Яни из кухнята. Разбираше страха й. Отиде при Ериан и Лиана, съпроводен от съчувствените, но малко замъглени погледи на Алдречар. Как е тя? Ами може да се каже, че е добре, отвърна Ериан. Той се наведе и целуна дъщеря си по бузата. Тук си на най-сигурното място, нали знаеш? Но аз искам да съм с вас, оплака се детето. Сладката ми, навън ще бъде опасно, повтори Ериан. Приефи, Клири и Мира е най-добре, не мислиш ли? Лиана огледа помещението и се начумери. Не ги харесвам тези мъже. Защо носят маски? И защо ни тире за пренасене кога нищо не казват? Ериан се обърна към Дензър, който само размърда вежди. Моментът не беше най-подходящ да обяснят на 5-годишно мотире за пренасяне миче как мъжете са се превърнали в закрилници. Те са особени войници от моя град, изрече накрая. Не се притеснявай от маските им. Носят ги, за да се сражават по-умело. Ще останат тук, за да те пазят. Добре, съгласи се Лиана. Сега ме слушай внимателно, скъпа, подхвана Ериан. Натире за пренасяне вън ще бъде много шумно и страшно. Но ти не бива да излизаш, за да ни търсиш, защото заплахата за теб е голяма. Нищо няма да ни се случи, не се бой. Ще бъдеш ли смела заради мама? Ще се опитам, обеща детето. Браво на теб! Похвали я Дензър. Ако се оплашиш претире за пренасяне калено, иди да се гушнеш при някоя от старите дами. И на тях си им любимка. Лиана кимна. Оглушителен взрив отекна из цялата къща. Започна се, промърмори Дензър, наведе се и прегърна мотире за пренасяне мичето. Ще се видим по-късно. Довиждане, татко. И Ериан я прегърна. Бъди послушна и прави каквото ти кажат мъжете с маски тире за пренасянете, моля те. Погледнаха още веднъж дъщеря си и тичешком излязоха от кухнята, за да отидат при другите гарвани. Звезда, звезда, звезда. Само по моя заповед. Не прибързвайте. Изкрещя Вулдарок, когато едно единствено огнено кълбо литна и се пръсна в някакъв щит. Вулдарок изви глава към Горстан, който бе командвал си тире за пренасяне лите им Фарлан. Заклинанията да са насочени точно към определените местире за пренасянета. Искам колкото се може по-голяма част от тази сграда да бъде тире за пренасяне да разрушена, но предпочитам да спрете на време, ако нищо не постигате. Онзи с огненото кълбо може и да е идиот, но не отире за пренасяне чихме нещо важно, нали? Това не е щит, създаден от маг, кой тире за пренасянето принадлежи към някоя школа. Така е, господарю. Добре, започвайте. И помни, че трябва да ми съобщиш, ко тире за пренасяне гато решите да спрете. Трябва да знам, за да пратя войниците в атака. Звезда, звезда, звезда. Това ли е? Обади се Хират. Аз. Олиле. Прекъсна го Юкар, който се поклащаше на пети. Усещаше внушително раздвижване в маната. Ето ги. Още миг тишина и заклинанията започнаха да блъскат тът тире за пренасяне нещо. Като цял табун великански коне, препуснали по-покри тире за пренасянева, огнени кълба биеха по щита на Алдречар. Проблясваха навсякъде в оранжево, жълто и бяло, бълваха пламъци през пролуки в барикадите и заливаха с огън края на градината. Щитире за пренасяне тът чак съскаше при отблъскването на атаката. Хират Поин стире за пренасяне Тингт сгуши глава в раменете си, от шума го боляха ушите, въптире за пренасяне рекиче ги затискаше с длани. Обърна се случайно, Ериан и Дензър идваха на бегом. Вартире за пренасяне Варинът успя да им се усмихне, но не чу какво му каза магът от Ксетески само свира мене. В градината пламъците запълваха пространството между мокрите дървета, изпаряваха водата и ги гризяха с пръщене и пукане. След поредната ярка светлина се чу хрущене, едно заклинатире за пренасяне ние проби преградата и се стовари на покрива. Всички погледнатире за пренасяне ха стреснато нагоре, но иначе щитът издържаше и шумът стихтире за пренасяне ваше постепенно. Изведнъж го смени ехтящ грохот от дясно. Земенчук, подхвърли Дензър. Заеха се с крилата на кътире за пренасяне щата. Ушите на Хират пак звъннаха.
Зад тях градината се бе под тире за пренасене палила фивица, широка 20-тина разкрача, а горе единстве тире за пренасене, но то проникнало огнено кълбо изпепеляваше дърво и топеше каменни плочи. Трептенето стигна до пода под краката им, чу се глух взрив на нови огнени кълба между стени. Аеп, предай на събратята си и Дарик, че онези намират от тире за пренасене къде да влязат, каза незнайния. Добре. Още един пламтящ залп бе спрян от щита и за няколко притире за пренасене ятни мига настъпи тишина. Гарвани, бъдете готови, изрече пак незнайния. Извади от ножницата елфическия меч, хвана го с една ръка и започна да почуква с върха му по пода. Всички застанаха в полукръг, който преграждаше главния вход, Хират вдясно от незнайния, а Еб вляво, по още трима закрилници от двете страни. Маговете се подпряха на коляно отзад. Щитът срещу стрели е вдигнат, съобщи Дензър. Готова съм следен вятър, добави Ериан. Вратата се разтресе. Заклинание ли е? Попита Хират. Не, отговори Юкар. Още един удар. Вратата изскърца заплашително. Хират летире за пренасене, ко промени стойката си и премести пръстите си под ръжката на меча. Навън викаха, войници на Дордовер се струпваха с тротире за пренасене пот. Дайте ги насам, рече си варваринът. Равномерното потире за пренасене чукване на оръжието в ръката на незнайния сякаш му даваше още сили. Както винаги. Този път ще успеят, процеди огромният воин. С третия удар дънерът, използван като таран, хлътна през вратата и от щита на Дензър отскочиха трески. Навън изрева тире за пренасенеха, махнаха дървото и във все по-разредения сумрак Хирадви тире за пренасене дя събраните на гъсто тела, които напираха. През отвора изсвистяха стрели, които също отскочиха, вет тире за пренасене нага след тях огнени кълба до разнеби тиха вратата, разляха се по магическия щит на Юкар и подпалиха дървото наоколо. До тук издържахме, каза незнайния, който дори не бе миг тире за пренасене нал. Сега е ред на мечовете. Зад последните две огнени кълба враговете нахълтаха с крия тире за пренасене съци. Ериан, когато можеш, подкани незнайния. Тя се изправи рязко и заповяда. Наведете се. Подчиниха и се мигновено и леденият вятър изрева над глад тире за пренасене вите им. Дордоверците от първата редица млъкнаха изведнъж, залитаха и падаха с замръзнали в оплаха лица. Напорът на тире за пренасене маля и гарваните се изправиха. Хайде бе! Провикна се Хират. Чакаме ви! И враговете се нахвърлиха. Мечът на незнайния изсвири котире за пренасене со нагоре и надясно, мина през защитата на първия противник, одра го по гърдите и стигна до челюстта му. Трупът отлетя на тире за пренасене зад, пръскайки кръв. До него Хират спря удар, без да се напъва, и отблъсна вой тире за пренасене ника. Сюмрук. Онзи залитна, но направи лъжливо движение наляво и мушна отдясно. Варваринът пак отби и този път соп тире за пренасене ратен замах го улучи в ребрата и разсече кожената му броня. Войникът изохка, препъна се настрани и брадвата на закрилник разполови черепа му. Дордоверците се скупчваха на тълпа. Закрилниците от ля тире за пренасене вой отдясно си бяха оставили място да въртят мечове и брат тире за пренасене ви с мълчалива и страшна свирепост. Аеп използваше меча си да пази лявата страна на незнайния, но брадвата му се е тире за пренасенеше опустошение сред враговете. Колкото и трупове да пада тире за пренасенеха, натискът нарастваше и гарваните едва забележимо от тире за пренасене тътваха назад. Незнайния отклони меч с кинжала в лявата си ръка и се възползва от шанса, заби своя меч през плетената ризница и нападателят се катурна по гръб. Но когато измъкваше ора тире за пренасене жието си, незнайния усети как хълбукът му се схваща. За миг загуби равновесие, килна се напред и извика от неочаква тире за пренасене на таболка. Някой видя и замахна отляво. Незнайния беше в толкова не тире за пренасене удобна поза, че не би успял да спре меча с кинжала си, но е пистласка нападателя. Брадвата на громадния закрилник профуча, заби се над ключицата на войника и стигна чак до гръб тире за пренасене на камо, за да го запрати в блъскащите се зад него. Без да се забави и частица от секундата, а епиздърпа незнайния обратно в защитната линия. Хират си отдъхна, придърпа следващия противник, фрасна го с чело по носа, бутна назад за шеметения мъж и му разпори слабините. Дордоверецът се свлече с писък. Варваринът тък му решаваше как да се справи с следва тире за пренасене щия, когато вратата към градината се разхвърча на парченца зад гърба му.
Звезда, звезда, звезда. Дарик видя прелитащите над градината магове, които не затире за пренасене небавно се скриха от погледа му. Съсредоточи се отново в отбратире за пренасене на та на заетата позиция. Чуваше как дордоверците се провитире за пренасене рад в развалините зад вратата към най-близкото крило на кътире за пренасене щата. Вдясно от него заклинание изкърти вратата на второто критире за пренасене лой чакащите закрилници се хвърлиха в мелето, остриетата им кълцаха светкавично, по коридора заехтяха стонове на умитире за пренасене ращи войници. Вратата пред него изтрещя, до ушите му стигнаха гласове на наежени мъже. Отстранете се, предупреди той и тримата закрилници с него се долепиха до стените. Хайде да влезем там по-пъргаво и може би ще докопаме маговете. Кимнаха мълчаливо, че разбират и са съгласни. Вратата се сцепи при пантите, двете половини се блъснаха шумно в стените. Дарик се извърна за миг да опази очите си от прахоляка и треските, а силов конус спря в отсрещната стена и се разпръсна. Сега. Изрева той и поведе атаката по коридора за дистъртире за пренасене бушената врата. Закрилниците го следваха само с извадени мечове, в теснотията нямаше място и за брадвите им. Дарик се изсмя на стъписаните магове и войници. Изкорми с меча си стоящия най-близо маг преди онзи да е шавнал. Смайтире за пренасене вашто бързо закрилниците минаха пред него от двете страни, съсичаха войници и магове, кръв плискаше по стените и коритире за пренасене дорът се огласяше от вопли на умиращи. Дарик се хвърли заедтире за пренасене но с тях, но враговете се оплашиха и побягнаха. Закрилниците щяха да ги подгонят, но генералът заповяда. Спрете и отстъпете. Изтичаха към относителната безопасност на главния коритире за пренасене дор. Той се озърна през рамо и кресна. Скачайте в страни и легнете. Всички се претърколиха на пода. С следващия удар на съртире за пренасене цетом огнени кълба се пръснаха по стените на главния коритире за пренасене дор. Пламъците изригваха през празните рамки на прозорците и овъгляваха дървото. Дарик се изправи и видя, че закрилниците вече са на крака и го гледат в очакване. Търпение, каза им той. Те имаха неизчерпаеми запаси от това качество. Звезда, звезда, звезда. Рен се опитваше да види небето на всички страни, отпусна тире за пренасене лалъка надолу, но с готова стрела. Над градината прелетяха смътни силуети, но нито тя, нито елфите с нея можеха да стре тире за пренасене ляд по тях. Маговете явно се канеха да проникнат някакъв кътире за пренасене щата, където техните войници се биеха срещу гарваните и зактире за пренасене рилниците. Стоящият отляво елф от гилдията подсвирна тихичко. Сотире за пренасене чеше нагоре и Рен видя осми на магове, които се спускаха с третире за пренасене мително. Лъковете се огънаха. Тя дишаше бавно и равномерно и не изпускаше от поглед един, който завиваше във въздуха. Небето просветляваше, но се струпваха облаци, вятърът подмяташе листа из градината и раздухваше пламъците около вратата към преддверието. Маговете се снишаваха към земята. Рен чакаше и опъна още малко тетивата. Сега, стрелата се заби в шията на онзи, когато набеляза, и магът падна без звук. Тетивите на още три лъка звъннаха, още двама магове се струполиха в градината. Остатире за пренасене на хапет има, но Рен се огледа наляво. Оттам летяха цяла дозитире за пренасене на. Стреляйте непрекъснато. Внимавайте с онези отляво. Тя пусна друга стрела, улучи мак в ръката, крилете му изтире за пренасене чезнаха, той извръщя проточено не е. И тялото му се приптире за пренасене леска в хлътналия покрив на западното крило. Две стрели пропуснаха целта. Петима шестима магове вече бяха стъпили на земята и тичаха през градината, готови за зактире за пренасене линания. Рен долавяше паника у елфите от гилдията. Тя опъна тетитире за пренасене вата и стрелата и се заби в окото на маг. Стреляйте, не спирайте! Примоли се Рен. Но маговете дори не помислиха да нападнат тях, а доближи тире за пренасене ха вратата от дясно. Първите огнени кълба я унищожиха вет тире за пренасене нага, полетяха още и още, градината се изпълни с пламъци. 39. Пазете се! Извика Хират. Парчета стъкло и дърво се поситире за пренасене паха по гърбовете им. Дордоверците пред тях напираха в нова атака. В градината се разгаряше светлина и се разнасяха писъци. Юкар. Кресна незнайния и завъртя меча към лицето на войник, който се отклони назад, но върхът разсече долната му челюст. Разпръсни щита и пази тилъни.
Първото, не, второто, да. Кират отскочи от непохватен удар и заби меча в гърдите на врага. Още заклинания бунтяха отзад. Не знаем, време е за втората позиция. Още не. Не спирай. Можем да ги отблъскваме тук за сега. Беше прав. Закрилниците вдъхваха страх у противниците, дордоверските магове за двойниците нямаше как да им помог тире за пренасене над с заклинания, защото щяха да изтребят първо своите. Сатире за пренасене му издърпваха ранените от схватката, подът стана хлъзгав от пролятата кръв. Говори ми, Юкар, провикна се незнайния. До него е подсече дясната ръка на войник, но друг успя да го пореже по предмишницата. Магове в градината, преодоляха елфите от гилдията. Аз пазя вратата. Не нарушавайте строя, гарвани. Настоя незнайния. Да ги отблъснем пак. Кират изрева и удари, без да усеща болките в мускулите. Лиана беше много потисната. Опита да седи до масата, да ритире за пренасене сува картинки и да играе с куклата, но звуците от всяка дена тире за пренасене истина бяха страшни. Виждаше старите жени в леглата да пъщире за пренасене каткато от рани, а чашите подскачаха по масата с трясъците и грохота. Знаеше, че е заради магия, но не разбираше как правят всички за пренасене котова. Когато се опита да проникне в умовете на старите жетире за пренасене ни, виещият вятъра възпря и пак я заболя главата. Тя хлипа тире за пренасене ше тихо, надяваше се някой от чудатите мъже да я попита как е, но те само стояха и дебнеха какво става зад прозорците и от тире за пренасене ворените врати към трапезарията и балната зала. Шумът на магията стихна, но старите жени не помръдваха. Още дишаха, обаче влажните бели лица не изглеждаха добре. Лиана се смъкна от стола и отиде при тях. Ефи, какво ти е? Клепачите на Ефимер се надигнаха, тя опита да се усмихне. Ръката й докосна гузата на Лиана, но трепереше. Толкова сме уморени. Нали може да поспим малко? Мама каза да съм при вас, ако се оплаша. След мъничко. Ръката на Ефимер се отпусна, гласът изпадна до шепот. След мъничко. Момичето тропна с крак. Не беше честно така. Нямаше кой да я развесели. Искаше да е при мама. Помнеше какво казаха да прави, но и беше все едно. Тръгна към вратата на трапезари тире за пренасенеята, запречена от един маскиран мъж. Тя понечи да се провремеш до краката му, той опря длан в рамото и я погледна. Трябва да останеш тук. Навън е опасно. Няма. Каза тя, ядосана в миг. Искам веднага да отида при мама, страх ме е. В кухнята няма да пострадаш, увещаваше я мъжът. Не мога да те пусна навън. Лиана се дръпна и той я пусна. Тя се втурна по край него, маскираният обаче ловко я спря и пак я премести назад. Не. Кресна детето. Пусни ме да изляза. Мъжът приклекна, тя надникна в очите му, те също бяха ужасни, сякаш част от него бе изчезнала. Излезеш ли, майка ти ще се разгневи. Стой тук. Ти няма да ме спреш, каза му Лиана, всъщност без да разтире за пренасене бира какво говори, но си знаеше, че е вярно. Има едни твари наблизо, дето могат да те мъчат. Мъжът трепна. Моля те, остани тук. Не искам. Той млъкна. Останалите се събираха около нея. Тя се оплатире за пренасенеше още повече. Огледа ги, чужди, странни великани. Искаха да й попречат. Може би щяха да я наранят. Това беше гадно. Казах ти, а ти май не ме чуваш, изрече Лиана, не владея тире за пренасенеше нито ума, нито тялото си. Няма да стоя тук, няма. Вятърът в главата й бушуваше, тя чу след от свърчене и бъртире за пренасене борене. Толкова лесно беше да освободи тварите. Мъжът пред нея се хвана за слепоочията и закрещя. Падна назад и се загърчи на пода, краката му ритаха трескаво, тялото подскачаше. Лиана отстъпи зад нешком, взираше се в другите хора с маски, които замряха, само пръстите им се свиваха и разгъваха. Писъците на мъжа я накараха да се разплаче. Той не млъкваше. Съжалявам, смънка тя и хукна към трапезарията. Мамо! Звезда, звезда, звезда! Аеп се поколеба и на косъм отклони острието, което щеше да го пробуде. Все пак мечът закачи хълбука му и той изохка. Незнайния размахваше диво оръжието си, за да задържи натире за пренасене тиска на дордоверците. Двамата с Хират се уморяваха. Зад тях щитът на Юкар още ги пазеше от маговете в градината.
Не стире за пренасене най-ния разчиташе на неизчерпаемите сили на закрилниците, но движенията им се забавяха видимо, нямаше я привичната мощ. Аеп, казвай. Закрилникът до него тръсна глава и заби брадвата в рамото на мъжа пред него. Лиана избяга от кухнята. Тя се възползва от наказанието, което навлича демоничната верига. Какво? Незнайният мушна силно, но противникът му се изплъзна. Не вярваше на ушите си. Нашият събрат страда. Усещаме болката му. Това. От втиреза пренасене лича вниманието ни. Всички закрилници се отдръпваха и принуждаваха незнай тиреза пренасене ния и Хират да направят същото. Още дордоверци се вмъкваха на освободеното място, ставаха по-уверени. Нова дръскотина изпъкваше сред старите белези по бузата на Хират. Ериан. Извика незнайния. Направи си заклинанието и се върни в балната зала. Юкар, върви с нея. Лиана е излязла. Ериан се изправи и запрати огнени кълба над главите на гартиреза пренасене ваните. Не чакаше да види кого ще поразят, а се втурна по котиреза пренасене Ридора. Не мога да оставя вратата без защита, възрази елфът. Тръгвай. Изкрещя незнайния. Погрижи се на втората позиция да е чисто. Кажи на Дарик, че идваме. Огнените кълба разляха пламъците си по третата редица на враговете и паниката тласна предните към оръжията на гарватире за пренасенените. Незнайния заби меча под ребрата на един и сряза гърлото му с кинжала. Хират клекна, за да съсече противник през кратире за пренасенеката. Закрилниците, принудени да влязат в ожесточения сблътире за пренасене с войниците, също избиха неколцина. Отстъпете по моя заповед, повиши глас незнайния. Зъртире за пренасене Найдензър да се изправя зад него, сега. Врътнаха се и побягнаха. Незнайния се бавеше, двама зактире за пренасене рилници веднага застанаха до него и го понесоха. Има магове в балната зала. И онези от градината ни постире за пренасене ледваха, съобщи Аеб безстрастно въпреки хаоса. Богове. Помърмори незнайния. Дензър, поддържай щита. Щом свърнаха задъгъла в коридора, незнайния изрева. Дарик. Втората позиция. Загубихме градината. Дарик размахваше меча си неистово, за да отбие атаката от тире за пренасене към първото крило. Коридорът гореше, пожарът пълзеше към залата. Закрилници се сражава яростно и при входовете на друг тире за пренасене дите две крила. Незнайния видя как Ериан и Юкар изтичаха по край трето тире за пренасене то крило и почти едновременно взрив разцепи въздуха и през вратата блъвна огън. Нищо не можеше да спаси четиримата закрилници там, ударната вълна ги залепи за стената, пламът и реза пренасенеците ги овъглиха и те се свлякоха мъртви. Трусът от кърти растире за пренасене пратена мазилка, която се смеси с задушаващия дим. През пробива нахлуха дордоверци, които запълваха коридора и в две тире за пренасенете посоки. Преди незнайния да отвори уста закрилниците от двете му страни го пуснаха и се устремиха натам с Хират. Оставиха на незнайния, Аеб, Дарик и Дензър да пазят от към тила. Дано Хират успееше да разчисти пътя по-бързо, иначе щяха да ги заклещят тук. Звезда, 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 Лиана спря в тъмната зала. И тук имаше маскирани мътире за пренасенеже, но те също не мърдаха. Не знаеше какво причини на он тире за пренасенези в кухнята, но разбираше, че е сторила зло. Как да го претире за пренасене махне? Мамо, къде си? Изхленчи момичето, вкопчено в куклата си. Чуваше викове и шумна битка от към другия край на зала тире за пренасенета. Там трябваше да са мама и татко, помагаха тя да не постра тире за пренасене да. Двумеше се. Би се върнала при старите жени в кухнята, за да види дали на странния човек му олекна, но толкова жадува тире за пренасене ще да е при мама. Щеше ли да й се разсърди? Нещо привлече погледа и към дупката, зайнала в тавана. Мътире за пренасене же с криле се спускаха през нея. Един от тях носеше друг мъж. Преброи шестима, искаше и се да полети като тях. Двамата маскирани най-близо до Лиана се размърдаха и се хвърлиха към нея. Тя изпищя, побягна, а те я подгониха. Единият енак тире за пренасене раби в ръцете си, другият се обърна към стъпилите на пода хора, чието криле изчезнаха, а донесеният държеше дълъг меч. Тя напъваше да се отскубне, но маскираният я държеше здраво. Мамо, помогни ми. Помощ. В залата лъхна студ и другият маскиран се струполи. Този, който я носеше, тичаше с все сила към изхода от залата. Лиана си рече, че ако вика по-оглушително, мама непременно ще я чуе.
Юкар не настигаше Ериан. Звезда, звезда, звезда. Не тичай така. Закрилниците ще се справят. Оставаха им 20-тина разкрача до залата, когато на вратире за пренасене тата се появи закрилник, а в ръцете му врещеше Лиана. Истире за пренасене веднъж се разтресе целият и падна по лице. Юкар усети смратире за пренасене зяващия полъх на леден вятър. Знаеше, че тялото на закрилника е опазило беззащитното дете. Но сега Лиана не можеше да се измъкне изпод него. Ериан хукна към нея с крясък. И Юкар бягаше натам, мотире за пренасене леше се хират да не е изостанал много. Колкото и да напряга тире за пренасене ше краката си, времето сякаш пълзеше. Мак от Дордовер с сенчести криле излезе от залата, погледна към тях и се наведе да отмести трупа. Ериан се скова, само викаше името на дъще тире за пренасене ряси. Момичето протягаше ръце към нея и молеше за помощ. Зад Юкар избухна заклинание и мислите му внезапно се протире за пренасене ясниха страховито. Пред него онзи от Дордовер се канеше да грабне детето на нощта. Щеше да отведе Лиана обратно в Дортире за пренасене довер, където заплахата от единството да бъде заличена вед тире за пренасене нъж завинаги. Толкова лесно беше да му позволи. Просто ня тире за пренасене маше да стигне на време до него и никой не би имал правото да го обвини. Можеше да спаси школите. Можеше да спаси мъчи тире за пренасене телнова възстановяващата се джулаца. Той си оставаше мак от джулаца, не би трябвало да има и повод за колебание. Какво му каза незнайния онзи път, няма тире за пренасене лода попречи, ако друг поиска да я убие. Подразбираше се, че за Юкар спасението на неговата школа е по-важно от един единствен живот. Как не? Не знаеше какво го прихвана. Никога не бе опитвал нещо подобно през живота си, но подсъзнанието заповяда на тялото, без да се допитва до разсъдъка. Измъкна меча си, само това оръжие имаше, и го метна през коридора. Сега времето сякаш спря. Острието се въртеше във въздуха. Не беше майсторско хвъртире за пренасене Ляне, но свърши работа. Удари мага от Дордовер с плоската страна и той залитна назад. Крилете му изчезнаха. Вследва тире за пренасене щия Микериан се протегна към Ляна и я издърпа. Дордоверецът пак скочи към тях, но дотичалият Юкар го хвана през кръста и двамата рухнаха на пода. Звезда, звезда, звезда. Хират сряза Грокляна на първия изпречил му се войник и го запрати обратно в коридора. До него брадвата на закрилник се завъртя в дъга под тавана и сцепи главата на следващия за тире за пренасене едно с шлема. Закрилникът не издърпа веднага брадвата, а изтире за пренасене мъкна светкавично меча от ножницата на гърба си и промуши третия. Варварина тръмжеше, кръвта му кипеше, чувстваше се актире за пренасене рилен и неописуемо в бесен. Отби удар към гърдите му и след тире за пренасене вие и умрук смаза носа на врага. Без да прекъсва движението, той се завъртя, заби левия си лакът в лицето на жертвата и до тире за пренасене върши сопа кото на дясната си ръка. Дордоверецът се просна на пода с обляно в кръв лице и Хират се вряза в плътната група противници. Нямаха време да осъзнаят какво ги е сполетяло. Елате ми, гадини! Цапардоса с меча един по челото, сцепи костта и от разбитире за пренасене тия череп пръсна мозък. Ритна мъртвеца, за да изтръгне оратире за пренасене жието от главата му и да си освободи място. Юкар, идвам! Пред него имаше още врагове. Закрилници го изпревариха и повалиха двама от онези, които се бяха устремили да догонят Ериан и Юкар. Всичко се обагри в червено пред очите на вартире за пренасене Варина, докато избираше следващата жертва. По-живо, по-живо! Викаше Дензър, отчаяно поддържащ щита, от който отскачаха стрели. Стойте зад мен, нападайте само ако доближат на две крачки. Незнайния куцаше все по-мъчително по коридора, а Ебвъртире за пренасене веше от едната му страна, Дарик, от другата. По-напред Хитире за пренасене Рад бе обезумял и всяваше смут сред дордоверците, които нахълтваха от към крилата. Те се чудеха кого да атакуват. А Еб ги избави от двоуменето, като обезглави един стежък замах на брадвата. Потиснал болката, незнайния изтича след него, но с всяка крачка главата му се замайваше. Трябва да стигнем до кухнята. Третата позиция. А е подби удар с меча, брадвата му изсъска ниско и отсече ходилото на мак, който тупна по задник, впил пръсти в кървия тире за пренасене щия чукан. Закрилникът бясно разчистваше проход, преграж тире за пренасене даше достъпа от към крилото и печелеше време, но противни тире за пренасенеците наоколо скоро щяха да станат твърде много дори и за не тире за пренасене го.
Незнайният се хвърли напред. Дензър, не се отделяй от мен. Успя да изхърка. Точно зад теб съм. Ще ти кажа кога да побегнеш. Незнайният стигна до мелето и отвлече вниманието на двама войници. Първият му се нахвърли, вдигнал меча да го съсече отгоре. Едрият воин беше по-бавен, но не и съвсем сакат. Наветире за пренасене да се надясно и замахна отляво към корема на мъжа миг преди онзи да нанесе смъртоносен удар. Противникът му не доживя да си вземе поука от фаталната грешка. Вторият беше по-предпазлив, обаче се озърна за миг, когато брадвата на Аеп мина под носа му, за да разсече лицето на друг дордоверец. Незнайте реза пренасене ния се възползва от шанса и метна кинжала. Войникът отбил мело, но остана беззащитен за удара с меч, който го изкорми. На незнайния вече му прилушаваше от болка. Пулсираше на вълни през гърба чак в главата и рано или късно щеше да го омаломощи. Тичай! Ревна Дензър. Незнайния се огледа и преглътна на сухо. Дордоверците в коридора се бяха отказали от стрелбата и напираха по коридор тире за пренасенера, уверени в надмощието си. Дарик го подмина с вик, който той не чу добре. Аеп, да се махаме. Добре. Закрилникът цапардоса войник с дръжката на меча и го хвърли в доближаващата тълпа. Извъртя се, сграбчи не знай тире за пренасене ния за руката и го издърпа на бегом по коридора, дордоверци тире за пренасене те ги настигаха. Звезда, звезда, звезда. Юкар събори противника по гръб и заби двата си и умрука в лицето му. Главата на мага от Дордовер изпръщя в плочите и ръцете му плеснаха безсилно на пода. Ериан влезе в балната зала. Елфът се озърна. Навсякъде гъмжеше от дордоверци. О, богове! Скочи при свит към най-близкия мак с надеждата да изпрети реза пренасене вари заклинанието. Лиана се вкопчи в майка си, която бягаше към кухнята. Матире за пренасене жът с дългия меч се появи изневиделица и халоса Ериан послетире за пренасене по очието. Тя се свлече тежко и момичето писна още преди да се изхлузи от прегръдката на майка си. Не заплака, а се надигна да изтича при Ериан, но мъжът я отблъсна. Малката, ти ще се прибереш у дома да умреш, но първо ще видиш как убивам майка ти. Гласът му беше особен, тя обаче го разбра. Няма да сториш зло на мама. Гласът ѝ изтънява вой. Няма. Звезда, звезда, звезда. Юкар се олюляваше под неимоверния натиск в маната, дотире за пренасене като опитваше да настрои съзнанието си към спектъра, за да се защити. Шестимата магове пред него залитнаха едно време тире за пренасене, но притиснали длани към ушите си. Каквито и заклинания да бяха намислили, с това бех пресвършено. Юкар жадуваше да ги избие, но разбеснялата се в маната сила го събори на колене. Той лазеше и напразно се озърташе кой би могъл да му помогне за пренасене. Хират на хълта, следван от закрилници, а насред залата матире за пренасене ната все по-ярко се вливаше в Лиана. Звезда, звезда, звезда. Хират зърна се лик, изправен над проснатата в краката му Ериан. Лиана стоеше отстрани и пищеше, но сега не можеше да се тревожи и за нея. Селик, нали ти казах, че пак ще се видим? Предводителят на черните криле се обърна към него, стистире за пренасене нал меча си, уродливото му лице се изкриви в пародия на устире за пренасене мивка. Знаех си, че няма да изляза жив от тук, но ще изтръгна съртире за пренасене цето на гарваните. Първо теб, после кучката. Изрита Ериан в корема и тя изстена. Лиана се разпищя още по-пронизително. Мечтай си. Изръмжа Хират и го нападна. Малкото здрави стъкла в прозорците из цялата къща се пръстире за пренасене на хана хиляди късчета. Мазилката се напука и падна. Цепеха се гради, от покрива се сипеха каменни плочи, подът се разклатире за пренасене ти. Навсякъде бушувате ураган. Стените от към градината се разхвърчаха навън, таванът на коридор е хлътна. Хират също като Селик не можа да се задържи прав. Преметна се, видя ли тире за пренасене а нада стои неподвижно насред това безумие, после се вторачи Филкар, който крещеше, от носа и ушите му потече кръв. Тряп тире за пренасене ваше да го изведе веднага. Събра сили да се надигне и се пребори с унищожителната стихия, за да преодолее разстоянието до мястото, където него тире за пренасене вият приятел лежеше свит на кълбо. Хират се озърна, магове тире за пренасене те от Дордовер също се гърчеха в мъки. Вторачи се в Лиана. Ако никой не успееше да я спре, всички магове в къщата щяха да умрат. Звезда, звезда, звезда. Подът под краката на Дензър подскочи и се сцепи, той се свлече.
Незнайния се обърна да му помогне и видя как покрит реза пренасяне вътре изду, после рухна по цялата дължина на коридора в пот и реза пренасяне рой от разтрушено дърво и плочи. Дордоверците забравиха за гонирбата, закриваха главите си с ръце и тичаха назад, за да не ги затиснат срутените отломки. Парче от града удари незнайния по рамото, докато се навещи реза пренасяне даше да вдигне проснатия мак. Вятър, какъвто не бе виждал и чувал досега, го събори по корем и лицето му се озова до глава тире за пренасянете на Дензър. Какво е това? Лиана, изломот и магът през зъби, в устата му се стичаше кръв от носа. Ериан трябва да я обгърне с щит. Тя придърпва цялата мана в себе си и не може да я задържи. Заведете Ери тире за пренасяне Ани Лиана в кухнята при Алдречар. Незнайния разбра какво се иска от него. Дарик, помогни. Не. Кресна пълководецът в ухото му. Искам да намеря Рен. Не мога да я зарежа в тази стихия. Той изтича към вратата, за да се измъкне в градината. Незнайния изправи Дензър и се обърна. Аеп се бореше с вятъра за пренасяне търа, за да стигне до залата. Незнайния се затътри подире му, извръщаше се, за да опази лицето си от урагана, и спираше с едната си ръка летящите насреща парчета мазилка. Вътре шумът беше още по-смазващ. Аеп, дано мислите ми стигат до теб. Трябва да заведете Ери тире за пренасяне Ани момичето при Алдречар. Аеп се огледа и кимна. В същия миг други закрилници протире за пренасяне пълзяха през залата. Един прегърна Лиана с огромната си ратире за пренасяне ка, други двама вдигнаха Ериан. Зад незнайния прегърбени и наведени дордоверци се мъчеха да преборят вятъра, влачеха крака между парчетата и убитите си съратници. Лиана даваше още малко време на онези, които я защитаваха, но изписаната по лицето и болка беше ясен знак, че това разкъсва ума й. 40. Кухнята беше като оазис на спокойствието, но запазването му довършваше Алдречар твърде бързо. Трите седяха в легла тире за пренасянета си, сплели пръсти, техният щит се разпростираше, но стига тире за пренасянеше само отвъд масата в средата на стаята. Зад щита маната вил тире за пренасяне нееше. Всички незакрепени предмети се разбиха в стените или в щита. Пръскаха се чаши, столове се надробяваха на трески, дори масата се бе плъзнала към тях и щеше да ги смаже, но я спряха на време. Ефимер се бореше да стигне до Лиана със съзнанието си, да я опази, да отложи страха й. Но момичето беше прекалено да тире за пренасяне леч, а и нямаше връщане назад. Сега беше времето Ериан да стори каквото е нужно, иначе щеше да закъснее безвъзвратно. Вратата към залата се отвори с трясък. Пазещият я закрилник понечи да удари, но видя какво става и се наведе да завлече вътре Хират и Юкар. Пак затвори зад тях и се изправи невъстире за пренасяне му тим. Вихрушката дърпаше дрехите му, защото стоеше при самата граница на щита. Къде е тя, Ефи? Изохка Мирил. Няма да издържим дълго. Отвън, дрезгаво се обади Хират. И двете още са отвън. Сведе поглед към Юкар. За щастие елфът дишаше и варва тире за пренасяне ринът се хвърли към вратата. Побързай, Хират, примоли се Ефимер. Нямаше нужда. Закрилник, носещ Лиана, едва не падна в ръцете му, но се просна под щита и воят, трясъците и къртенето секнаха, сякаш някой спусна завеса. Щитът спря маната, вливаща се в Лиана, чието съзнание още не бе добило толкова опит, че да се изплъзне от магическата им мрежа. Навън се чу тропот, в порутената къща се разнесоха нови затире за пренасяне поведи, явно оцелелите дордоверци се събираха за последна атака. Незнайния се дотътри през вратата Саеп, който крепе тире за пренасянеше и него, и Дензър. Веднага след тях влязоха двамата закрил тире за пренасяненици и Сериан. Изтезаваният от демон и закрилник лежеше мъртъв на по тире за пренасяне да, убит от свой събрат. За душата му това бе избавление. Преградете вратата, каза незнайния. Времето ни изтича. Сега, Ериан, смънка Дензър. С Богом, любима. Той изпълзя при нея, тя замаяно се подпря на длани. Двама тире за пренасянета се вторачиха в Лиана, изпружена в дървено в ръцете на зак тире за пренасяне Рионика, който я бе измъкнал. Остави я и ни отбранявай, рече му Дензър. Както заповядаш, магистре. Ериан, благо промълви Ефимер, знаеш какво да правиш. Ериан кимна, прегърна детето си, облегна се на Дензър и се подготви да проникне в единството, без да забравя нито за миг, че няма да се завърне.
Звезда, звезда, звезда. Дарик се прокрадваше бързо към градината, като внимаваше главата му да не се подава над первазите на прозорците. Приптире за пренасене риваше се в дълбоките сенки, хвърляни от догарящите дървета. В тишината след буйството на маната ушите му долавяха всеки звук. Зад него крещяха дордоверци, но отпред не се чуваше ни тире за пренасене що. Измъкна се в обхванатия от пожара двор и изтича по край стена, съборена от краткия, но опустошителен ураган. Пробягваше от сянка в сянка, вече бе видяло въглените сгърчени трупове на четирима магове и един елф. Вдясно от него още дордоверски войници се бяха устремили по остана тире за пренасене ли я без покрив коридор към балната зала. Твърде много вой тире за пренасененици. Макар че в кухнята имаше закрилници и гарваните щяха да се присъединят към тях, враговете неминуемо щяха да надделеят. Дарик се премести към южната врата. Още петима мъртви магове, повелени от стрели или заклани. Дарик клекна при постире за пренасене ледния и се огледа. Поне един елф бе останал жив, за да свърти реза пренасенеш и тази работа с ножа си. Дебнеше за каквото и да е движение, когато усети връхна стрела за духото си. Те първа трябва да те уча, не ставаш за съгледвач, поклати реза пренасене ти главаря ни отпусна лъка. Какво търсиш тук? Дарик се обърна. Зад нея стоеше елф. Дясната и буза бе обготи реза пренасене рена лошо, от дълбоко порязване до лявото и ухо се стичаше кръв. Ренера и трепереше. Теп, каза и пълководецът. Дордоверците стигнаха до постире за пренасене ледната ни позиция. Гарваните няма да ги отблъскват още дъл тире за пренасене го. Трябва да помогнем. Сещаш ли се за нещо? Имам една идея, кимна тя. Звезда, звезда, звезда. Незнайния издърпа масата и широкият и плод закри изцяло едната врата на кухнята. Двама от оцелелите шестима закрил тире за пренасененици затиснаха масата с телата си и оставиха на дордоверците единствена възможност да нападнат от трапезарията. Врагове тире за пренасенете не се помайваха. Удар след удар цепеха дъските. Гарваните и закрилниците чакаха. Дробовете на варвари насякаш щяха да се пръснат. Ко тире за пренасене жата на главата му смъдеше, откакто го халоса парче мазилка. Но зад него Ериан жертваше живота си за своето дете и той бе тире за пренасенеше готов да постъпи като нея, за да й даде време да изпълни дълга си. До него връхна меч почукваше по напуканите камен тире за пренасенени плочи. Хират срещна непреклонния поглед на незнайния и попита. Готов ли си за това? А ти как мислиш? Какво стана с Дарик? Викна ми, че щял да потърси Ренерей. Добре прави, защо тире за пренасенето той я изпрати в градината. Аха. Проточи варваринът. От него ще излезе чудесен гарван. Ако остане жив, в което се съмнявам. Почукването спря. Незнайния чакаше сае по тляво и Хират от дясно, другите закрилници се наредиха до тях. Дордоверци и тире за пренасенете разбиха вратата и нахълтаха. Звезда, звезда, звезда. Дарик, Рен Яронар от гилдията минаха припряно през смущаващо пустото пред дверя и стигнаха до главния вход. Внимаваха да не се подхлъзнат в локвите кръв между безредно нападалите трупове. От към кухнята вече се чуваха шумовете на ожесточено сражение. Ренера е вдигна ръка и двамата мъже спряха. Ето го под дърветата отсреща. Тъкмо това очаквах от страх тире за пренасене ливеца. Дарик се вгледа и различи вулдарок. Около него бяха трима магове и двама войници. Седеше удобно, явно равнодушен към гибелта на толкова много хора по негова воля, и чакаше всичко да свърши. Вие вижте сметката на маговете, каза Дарик. И се поста тире за пренасене райте вулдарок да няма време за заклинание. Аз ще се заема с войниците. И двамата ли? Няма да е трудно. Чакай тук, кимна Ренерей. Тя и Аронар безшумно се плъзнаха в страни от входа и вет тире за пренасене нага се скриха в храстите. Дарик не виждаше други врагове на птире за пренасене Лизо, но зад вулдарок имаше гъсталак. Успокояваше се, че зор тире за пренасене ките очи на елфите са открили всички дордоверци наоколо. Провери дали острието на меча му не е нащърбено и впери поглед напред. Вулдарок говореше с друг маг, който посочи към брега. Отляво се чу птиче чуроликане, изсъскаха тетиви и два тире за пренасене мамагове тупнаха на земята с стрели в очите. Дарик изтича звик, който отвлече вниманието на вулда тире за пренасене рок в решителния миг. Доближаваше враговете стремител тире за пренасене, но и войниците му се изпречиха, докато вулдарок и другият маг започваха заклинанията си.
тетивите изсвистяха повторно, тлъстият господар на кулата в Дордовер кресна, в ръката му под рамото се заби стрела. Магът до него нямаше такъв късмет. Дарик замахна в движение към първия войник, който не отире за пренасене мело отби удара и изтърва меча си. На следващата крачка пълководецът влезе в схватка с втория, уплашен младеж, който не беше готов да се бие. Дарик не го съжали. Метна поглед към първия, който се наведе да си вземе оръжието. Доближи дротире за пренасене дия, заби меча в корема му, бутна тялото с краки с завъртатире за пренасене не раздра гърдите на изправилия се. Войникът се стовари по гръб, притиснал кървящата рана по ребрата си. Дарик застана над него и го промуши в сърцето. Рен вече държеше кинжал до гърлото на Вулдарок, а Аронаар оглеждаше двора, сложил нова стрела на лъка си. Тримата бързо поведоха мага към къщата. «Ще си платиш за това, Дарик!» Закани се Вулдарок. «Не само дезертьор, но и предател. Лично ще се погрижа да те обесят». Дарик стисна ранената му ръка и магът изхленчи. «Дебелако, още една дума и ще ти източа кръвта тук», протире за пренасене цъди пълководецът. «Твоят гнусен сговор с черните крилени навлече всичко това. Сега ще ми се подчиняваш, разбрали?» Дарик виждаше, че магът се страхува, от челото му капеше пот. За да го сплаши по-силно, завъртя стърчащата от ръката му стрела. Вулдарок изквича. «Питам, разбрали?» Дебелакът кимна. Вървяха бързо по коридора между трупотире за пренасене вета и останките от покрива, с всяка крачка звуците на битка тире за пренасенета се засилваха. Дарик държеше меча си до шията на Вулда тире за пренасене рок, Ренере и Аронаар бяха отпред. Доближиха балната зала, зад прага лежаха мъртви закрилници и стенещи магове от Дордовер. «Аронаар, пази тук да не се опомнят», заповяда Дарик. «Хайде, Рен, да сложим край на това». Звезда, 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 Ериан се плъзна внимателно над съзнанието на Лиана, дотире за пренасене лови напрежението и болката и полека ги заличи. Проникна по-дълбоко и намери ядрото на магията, където маната се гъртире за пренасене чеше и пулсираше. Проследи пипалата, усукани около тялото на дъщеря й, те изсмукваха силите на Лиана и я убиваха. Претире за пренасене сегна се да отскубне първите, но те я шибнаха като бичове и умът и се размъти за миг. Опомни се и пак ги доближи. Помнеше думите от предсказа тире за пренасиленето. Майката ще потуши унищожението отвътре, като от тире за пренасилене вори съзнанието си за него и сама приеме смъртта, която е пред тире за пренасилене речена за невинната. Защото за да не бъде погубена невинна тире за пренасилнета, несъмнено тази участ е отредена за майката. Нещо чудовищно задушаваше съзнанието на нейното дете, впито в ядрото му. Поглъщаше маната и изчерпваше жизнен тире за пренасене ността, за да натрупа още мощ. То беше жива сила с един единствен стремеж – смъртта на своята носителка. В Дордовер обя тире за пренасене ха пробудили и Лиана неволно я подхранваше. Дори Алдречар се оказаха твърде немощни, за да предпазят дъщеря и от самата нея. Лиана чезнеше бързо. С последния изблик на гняв даде такова могъщество на чудовището, че той изтръгваше духа на малкото момиче. Ериан насочи съзнанието и запасите си от мана и пропадна надолу, където чудовището сякаш разпери лапи с остри ногти, за да я посрещне. «Не дай, мамо!» «Лиана?» «Не бива да влизаш там. Това нещо е лошо. Но той е в теб, милата ми, трябва да го премахна, иначе ще умреш. Ако влезеш, ще убия и теб. Знам, скъпа. Но аз завинаги ще остана в теб, ще ти поматире за пренасене гам, докато растеш. Няма, защото ще си мъртва». Ериан почувства риданията на Лиана, докато упорито протире за пренасене никваше навътре. «Има друг път». Ериан замря. Веднага разпозна другия ум. «Ефимер, махни се от съзнанието на моето дете». «Ериан, нима нищо не си разбрала? Това не е съзнанието на твоето дете. Това е съзнанието на единството. Сътворено от всички ни в маната». «Какви ги говориш?» «Единството не е подобно на магията в школите. То има своя форма. Пробудиш ли веднъж тази цялост, тя се слива с състире за пренасене на нието на мага, за да донесе хармония. Сега целостта е будна, ала не може да се задържи». «Но защо?» Ериан се обърка за миг преди значението на постире за пренасене ледните думи да я смръзи. «Не я карай да страда, дърта вещи тире за пренасенеце, иначе ще те убия с собствените си ръце», кълна се в бого тире за пренасеневете. Лиана вече е безчувствена за болката.
Тялото й е твърде нестире за пренасене реало, за да носи това, което бе пробудено. Опитахме се да я натире за пренасене учим, да укрепим силата й. Тя не може да понесе съзнанието на единството. Аз мога да я спася. Тинджата го е написал недвусмислено. Махни се и ме остави да направя каквото е нужно. Сбъркал е, защото се е заблудил в тълкуването на признати реза пренасенеците. Ти си тук, защото си майка на детето. И защото само ти си толкова свързана с нея, че единството да се съхрани, щом невинната не може да запази живота си. Ето какво правеше, когато отваряше съзнанието си за единството. Надявах се, че разбираш. Какво има да разбирам? О, Ериан, отворихме ти пътя към съзнанието на Лиана не за да я спасиш. Звезда, звезда, звезда. Хират с мъка блокира удара, върхът на меча остави на дясната му буза дръскотина като огледално отражение на онази, която вече кървеше на лявата. Метна се напред и изненада с пъргавината си до довереца, който стреснато отскочи назад и вдигна оръжието странично пред тялото си, за да се предпази. Зад него се тълпяха още мнозина, но гарваните вече нямат ире за пренасене ше къде да отстъпват. Дензър и Юкар не можеха да направят нищо и без тяхната подкрепа умората налягаше варварина. До него незнайния сумтеше при всяко движение. Още един от зактире за пренасене рюниците бе повелен, а епи други двама, ранени, но дордотире за пренасене верците се редуваха пред вратата, когато позволяваха миг на затишие. Запазваха силите си и чакаха да изтощят до край затире за пренасене щитниците. Хират потърси пролука и замахна нагоре, войникът изви торса си назад и реши, че има сгоден случай. Налетя, но варватире за пренасене ринът приклекна и вражеското острие разсече само въздуха над главата му. Хират подскочи и докато дордоверецът още беше наведен, заби меча в гърба му и се дръпна. Пак се мъчеше да погледне над главите на първите, да преброи колко врагове остире за пренасене таваха. Твърде много, дяволите ги взели. Твърде много. Не знаем. Продължавай, отговори приятелят му въпреки накъсът ире за пренасене нота си дишане, но в гласа му напираше безнадеждност. Не губи вяра. Брадвата на Аеп се впив на гръдната броня на войник, който отлетя към напиращите зад него. Поредният, който се изпречи срещу Хират, загуби равновесие и варваринът не пропусна митире за пренасене га, разпори гърлото му и бликна кървав фонтан. Протегнаха се ръце, които незабавно издърпаха повеление назад, за да заетире за пренасене ме друг мястото му. Все някой трябваше да се откаже. Хират, с изтръпващи ратире за пренасенеце и огън в дробовете, се зарече, че няма да е той. Звезда, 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 Дарик нямаше намерение да губи време. Озоваха се зад гъртире за пренасене бовете на дордоверците, които нападаха неумолимо. Виждаше размахания меч на Хират, но знаеше как би завършило сражетире за пренасенението, с смъртта на неговите приятели. Отзови ги. Вулгарок мълчеше. Рен, май трябва да привлечем вниманието им. Стреляй, докато благоволят да те забележат. Елфидата въздъхна, опъна тетивата и прати стрелата в шитире за пренасенията на войник, който се блъсна в гърбовете на скупчените от птире за пренасене ред. Отзови ги. Повтори Дарик. Мечът натисна по-силно, свободната му ръка пак хвана стрелата в мишницата на Вулгарок. Умрат ли приятелите ми, умираш и ти. Имаш думата ми. Рен пусна тетивата още веднъж, свлече се втори войник и дордоверците в задните редици се обърнаха. Някой се хвърли тире за пренасене ха към новата заплаха. Рен веднага сложи нова стрела на тети тире за пренасеневата, лъкът се огъна. Дарик опря върха на меча в гушата на старшия мак и размаха ръка да ги отпъди. Твой ред е, дебелако, прошепна на Вулгарок. Или всички реза пренасене ки ще живеем, или всички ще умрем. Избирай. Звезда, звезда, звезда. Хират забеляза раздвижването в задните редици на враговете, но не виждаше каква е причината. Мнозина се отдръпнаха от врат и реза пренасене тата на кухнята и вместо да насърчават онези, които се сражават и реза пренасенеха, виковете им прозвучаха стъписано. Натискът отслабна. Напред, гарвани. Кресна варваринът и макар че само не стире за пренасене най-ния беше до него, закрилниците налетяха с тях. Хират стовари меча по ризницата на войник и му изкара възтире за пренасене духа от дробовете. Противникът не успя да завърти острието и след миг варваринът му разпори корема. Незнайния замахна над глава, издрънча шлем и жертвата се олюля, а брадвата на Аепис свири привично и отнесе грокляна на трети дордоверец. Отпред отекна кратък вик.
Махират му се причу, че е запотире за пренасене вед да прекратят атаката. Войниците наистина отстъпиха. Потире за пренасене не чи да ги доближи отново, но го сепна гласът на Дарик. Стой! Озадачен, варваринът направи крачка назад. Спрете, изрече и незнайния. Закрилниците се заковаха на място. Войниците се сбутаха при отсрещната стена на трапезарията. Все още бяха поне 2 за пренасене сетина. Задъхан и препотен, Хират се радваше на отдиха. Видя ги да се отдръпват и между тях минаха Вулдарок, Дарик, оптире за пренасене реал меч в шията му, Ирен, готова да стреля с лъка. Варваринът се ухили и отвори уста, но Ериан се свести с див крясък. Тя се изтръгна от съзнанието на Лиана, готова да убива. Тряптире за пренасене ваше да предупреди Дензър. Но пипалата я улавяха и дърпаха, с всеки удар на сърцето чудовището проникваше в нея и уста тире за пренасене вяше Лиана на смъртта. То бе поддържало живота и само докато тире за пренасене то натрупа сила от нея като същински паразит. Сега я захвърти тире за пренасене ляше, за да има нова носителка. Алдречар не биха позволили да загубят онова, което подклаждаха у дъщеря й, и го прехвърляха в по-способната да го понесе. То щеше да се срасне безупречно с Ериан. Тя се пробуждаше с яростни усилия, бореше се с впитото в нея чудовище, което нахлуваше в съзнанието и с обещания за чудеса, за могъщество. Нищо не я трогваше. Искаше детето и да живее. Очите й се ококориха, сърцето блъскаше като чук в гърдите й. Сведе глава към Лиана. Толкова неподвижна. От гърлото й се изтръгна писък, започна да разтрива ръцете на дъщеря си, гърдите и гърба й, подканяше я да диша, молеше се на сърцето й да бие. Сякаш отдалеч чуваше виковете и риданията на Дензър. Глатире за пренасеневата й кънтеше оглушително. Положи Лиана на пода, отърси се от дърпащите я ръце и започна да вдъхва въздух в дробовете на дъщеря си. Но чуваше само грохота в главата си и шепота, че е закъснят тире за пренасенела. Бавно вдигна глава, приглади кичурите в страни от прек тире за пренасене расното лице на момичето, видя сълзите си по детските бузи и плъзна пръсти по синеещите устни. Горкото ми момиченце. Ръцете на Дензър се обвиха около нея. Сега тишината при тире за пренасене тисна ушите й, тътенът заглъхна. Пусни ме, промълви тя спокойно. Той отпусна ръце. Ериан измъкна кинжала си още докато скачаше напред и неистово го заби в гърдите на Ефимер. Убийца. Виеше Ериан. Убийца. Други, силни ръце я издърпаха назад, но тя продължаваше. Вие я убихте, мръсници. Беснееше пред двете живи Алдречар. Кучки гнусни, убихте я. Почти се отскубна, но още пръсти притиснаха ръцете и натире за пренасене долу и измъкнаха кинжала. Лицето на Дензър се появи пред нейното, той я притисна към треперещите си рамене. Убиха детенцето ми. Прошепна Ериан. После имаше само тъма. Хират се тресеше неудържимо. Нищо не проумяваше. Лия тире за пренасене належеше мъртва на пода в кухнята, Ериан на мушка не знае тире за пренасене но колко пъти е фимер, а другите Алдречар гледаха, твърде стъписани или слаби да направят нещо. Не знае ни е хвана Ери тире за пренасене Аня Епи взе ножа. Хират въртеше глава, замрял с окървавения меч в ръката. Ил тире за пренасене кар седеше превид, още не беше на себе си. Дарик бе довел Волода тире за пренасене рок при бранителите на къщата, а войниците от Дордовер стояха на страна, грижеха се за ранените си и плашливо поглеждаха зак тире за пренасене рилниците, единствените, които не бяха загубили бойния си дух. Варваринът едва дишаше. Седнал Сериан в скута си, Ден тире за пренасене зър плачеше, сляп за всички наоколо. Хират се обърна към да тире за пренасене Рик, който още заплашваше Волода рок с меча си. Благодаря ти, успя да смънка, макар че беше съкрушен от пълния провал. Пълководецът свира мене. В трапезарията дордоверците мълчаха същисано под прицела на Реньяро Наар, който бе дотире за пренасене шъл от залата. Май няма за какво, промълви генералът. Хират тръсна глава. Пак се взря в застиналото телце на ли тире за пренасене Ана, после и в страшно накълцания труп на Ефимер. Мириел и Клирес бяха затворили очи, всяка отпуснала длан върху ръка на мъртвата им посестрима. Волдарок се прокашля. Имаш ли нещо против да махнеш това от мен? Посочи меча на Дарик. По причини, очевидни за всички, вече не пред тире за пренасене ставлявам заплаха за вас. Хират. Питащо изрече Дарик. Все ми е тая, отсече варваринът.
Щом не можем да го убием, защо да не го пуснем? Дарик прибра меча и Волдарок си отдъхна. Варваринът се взря в незнайния, който не отдаляше поглед от тялото на детето. Незнайн. Всичко беше напразно. Нещастното дребосъче. Изобщо не е имало надежда за нея. Но ние бяхме длъжни да опитаме, утеши го Хират. Била е обречена от самото начало, нали? Незнайния потире за пренасене сочи Алдречар. Те са знаели. И сега какво? Незнайния го погледна с увлажнелите си очи. Първо, предлагам оцелелите от Дордове да приберат ратире за пренасене нените си, да погребат мъртвите и да си тръгнат. Битката с въртире за пренасене ши. После, откъде да знам? Варваринът долови движение и се извъртя рязко. Още един човек, ако можеше да бъде наречен така, разбута дордоверци и тире за пренасенете, струпани около вратата на кухнята. Притискаше длан до главата си, от която капеше кръв. Трудно се задържаше прав, кръв се процеждаше и под зле направената превръзка на крака му. Гледаше замаяно. Селик. Изсъска Хират и вдигна меча си. Ето един, кой тире за пренасенето не заслужава да напусне жив острова. Защитавай се. Омразно ми е да съсичам невъоръжени противници. Селик измъкна своя меч от ножницата и с жест поткани войтире за пренасенениците да се отместят. Кимна на варварина. Струва си да те довърша. Но незнайния застана между тях с лице към приятеля си. Не, Хират. След края на сражението би било убийство. Кръвта на варварина кипна от желанието да повали се тире за пренасене лик, но незнайния задържа погледа му и напомни с равен глас. Хират, имаме кодекс. Така си е, промърмори варваринът, прибра меча и посочи Селик. Някой ден незнайния няма да е наблизо. Ще чакам. Спомняй си за това всяка сутрин, щом отвориш очи. Селик се изхрачи на пода в трапезарията. Чест. Тя ще ти навлече смъртта, Хират. Ей, Волдарок, кога си тръгваме от този скапан остров? Звезда, звезда, звезда. Хират, ела да се поразходим, помоли незнайния. Твърде много промени бяха настъпили до края на следобед тире за пренасене да. Останките от отряда на Дордовер откараха на корабите с тире за пренасене и теренени и Селик. Не се знаеше дали ловецът на вещери ще пристигне жив в Балея. Хират се надяваше маговете от Дордо тире за пренасене вер да го пощадят. Искаше за себе си удоволствието да го убие. Илкар пак седеше при Троун, чието състояние оставаше за тире за пренасене гадка. Скоро щяха да го събудят и да научат дали в тялото, още напомнящо за вълка, е надделял човекът. Ден заризне се Ериан под меките лъчи на слънцето на полян тире за пренасене до една от древните гробници. Тя спеше под въздействието на топ лек. Заклинанието нямаше да облегчи скръпта й, но даваше отдих на тялото. Дарик се штураше сам някъде и не сън тире за пренасене, но предъвкваше пропуските в тактиката си, питаше се не е ли могъл да измисли нещо друго. Шестимата оцелели закрил тире за пренасененици, сред тях Яеп, се бяха ладин или друга де за церемония тире за пренасенета, с която изпращаха душите на събратята си. Незнайния накуцваше до Хират през развалините на къща тире за пренасенета, после по пътеката към брега. Как мислиш, тя ще издържи ли? Изрече накрая. В същ тире за пренасененост питам се и за двамата. За всеки е съкрушителен удар на съдбата да загуби дете, но на Ериани се случи два пъти. Първо близнаците, сега Лиана. Ще бъдем с нея. Незнайния се усмихна невесело. Знам, но тя се нуждае от много повече. Представи си само, всичките и деца мъртви. Духът ти, прекършен. Увереността и в себе си като майка, пометена. Не ми се вярва някога да се примири с това. Лиана беше за нея всичко на този свят. Зависи от Дензър, нали? Обади се Хират. Само той мотире за пренасене же истински да сподели мъката й, да я разбере, да й вдъхне вяра. И той се нуждае от помощта ни. Тежки времена ни чакат. Най-лоши ще бъдат за Ериан и Дензър, но и ние трябва да бъдем за пренасене ден безкрайно търпеливи. Отнася се и за теб. Схванах намека, кимна варваринът. Хират забелязваше отнесения поглед на незнайния. Каза си, че го е помолил да излязат не само за да му напомни, че трябва да си укротява нрава. Изплюй камъчето, настоя след малко. Можеш ли да почувстваш онези, които се нуждаят най-много от теб? Какво искаш да кажеш? Знаеш ли дълбоко в душата си, че са живи и те чакат? Обясни незнайния. Варваринът вдигна рамене.
Май е така. Като се заговорихме за това, ако Шакаан бе тире за пренасенеше мъртъв, щях да знам. Значи не е умрял. Не е, завъртя глава Хират. Дори може да се порадва на жегата и влагата из тези острови. Ще си бъде като у дома. Дано. Мислиш за Диера и Джонас, нали? Незнайния се подпря за малко на съборено от бурята дърво. Само искам да знам, че са добре. Скоро ще се прибереш. Няма да е скоро. Щеше да е скоро, ако бях при тях днес. Още сега. Хират пак закрачи, чуваше как левият крак на громадния мъж се провлачва леко зад него. Очакваше ли да ги почувстваш в душата си? Попита по някое време. Ами да. Глупаво, нали? Изобщо не е глупаво. Хират обгърна раменете му с ръка. С тях всичко е наред. Томас се е грижил за двамата през цяло тире за пренасенето време. Завиха надясно и ботушите им заскриптяха по пясъка. Мириел стоеше на брега заедно с Рен и гледаше морето. Обърна се, когато я доближиха. Е, гарвани, каза им сглъхнещ от умората глас, защо сте толкова навъсени? Не сме свикнали да се проваляме, отвърна Хират. Да се проваляте ли? Повтори Мириел. Кой казва, че сте се провалили? Лиана е мъртва. Сопна се незнайния. Дойдохме да я спатире за пренасене си им. Значи се провалихме. Разбирам как изглежда всичко във вашите очи. Разбирам и защо Ериана реагира така. И ние сме натъжени от загубата на двете ни посестри ми. Но Лиана беше толкова необикновено детире за пренасенете, че всъщност никога няма да си отиде от света. Само тялото й ще почива в земята. Какви ги приказваш? Озъби се Хират. Нали я убихте? Тя вече беше мъртва. Моля те да не се съмняваш в това. Трябва да убедиш Ериан, не нас, по-кротко каза варвари тире за пренасенът. Знам. Очите на Мириел блеснаха от внезапен приток на бодрост. Но и вие трябва да разберете, че не се провалихте. Напротив. Запомни думите ми, вие току-що дадохте спасителка на този свят. А светът ще се нуждае от спасителка, повярвай ми. Не проумявам, завъртя глава той. Говоря за Ериан. Това, което сега носи в себе си, трябва да бъде опазено. За късмет дордоверците помислиха, че са постигтире за пренасене на лицелта си с смъртта на горката Лиана. Единството е сила и още не бива да позволим да изчезне от нашето измерение. Не ми е лесно да го опиша с достъпни за вас думи, но структурата на магията и измеренията е подложена на натиск, не се съчета тире за пренасене вас естествената подредба на нещата и само единството я под тире за пренасене държа. Докато структурата не се върне към нормалното, един тире за пренасенеството остава жизнено важно за всички, дори и за онези, които виждат зло в него. Хират се мръщеше. Ако Ериан умре, светът ще умре с нея, тъй ли? О, няма съмнение, че ще възникне нова подредба, но хаотире за пренасене съд, развихрен из балея и между измеренията, би изглеждал страшен като края на света за онези, които го видят. Дано повярвате, че е несравнимо по-добре за сега да поддържаме един тире за пренасенеството живо. Аха, схванах, закима Хират. Още не си, но и това ще се случи, усмихна се Мириел. А сега се питам дали двама младежи като вас ще могат да ме оттире за пренасене несат обратно в къщата. Много съм уморена. Младежи ли? Промърмори Хират. Не знаем, не се отна тире за пренасене сяше за теб. Помниш ли какво ти казах за моя юмрук? Вдигнаха старата елфида на сплетените си ръце и я понесоха по пътеката над брега.